Рицата Вита Олем II. Ключът за завършване. Вал Валериан. Още една книга за 2-1 век от Leading Edge Research Group. Матрицата Ви том 2. Ключът за завършване. Информация за много напреднали, доминантни и финални инкарнации от трета плътност, от гледна точка на една финална инкарнация от трета плътност, златно издание май 2004, редактирано от Вал Валериан. 1. Увод на автора. Забележка, цялостното разбиране на този втори том от Матрицата 5 е невъзможно без информацията, дадена в първия том на поредицата. Настоящият материал е представен въз основа на презумпцията, че читателите вече са прочели първия том. Когато завърших материала на Матрицата 5, том 1, търсене на духа, крайният предел, казах на Вал, че нямам какво повече да добавя. И наистина имах предвид точно това тогава. Докато първият том на Матрицата съдържа всички ключове, необходими за излизането ви от играта, тогава аз нямах представа, че тя съдържа и семената на ключът за завършване. Ключът за завършване, обаче, не е индивидуален ключ. Всички индивидуални ключове остават в първия том. Към тях няма какво да се прибави, макар че можете да намерите допълнителни свои второстепенни ключове, които да подпомогнат индивидуалното ви развитие в рамките на вашите индивидуални преживявания. Ключът за завършване е съвсем друго нещо, както тепърва ще разберете. Във филма Боговете сигурно са полудели, The Gods Must Be Crazy, едно идеализирано бушменско селище е представено така, сякаш го виждаме преди. В съответното DVD има допълнителни снимки на това как представеното е невярно спрямо положението днес.
дават как са занесли компютър в селото и са показвали на него фирма. Чуждестранни туристи посещават това племе и внасят там допълнителни промени. Това селище бива погълнато точно както бургите асимилират другите планети. Бургите на Земята днес са САЩ и Англия. Зад видимите са ръцете на извънземните последователни инкарнации. За щастие, голямата част от нашите едновременни инкарнации са в играта преди периода на края на играта на Земята. При все това, всички едновременни висши аси имат няколко инкарнации по време на периода, известен като край на играта на Земята. Тези преживявания са пресечната точка на пътища на едновременните и последователните инкарнации. Това ще повлияе на вашите лични възгледи, щом завършите. Докато правилата на играта се спазват, съществуват и такива висши аз, които непрекъснато търсят вратички и начини за разширяване. Те не искат играта да свърши, толкова привързани са към пътя на последователните инкарнации. Това показва тяхната духовна незрялост и силата на полярностите, особено на тъмните и на силата над другите. Тъй като висшите аз нямат тъмна сила над другите висши аз в по-високите плътности, способността да я преживяват по време на играта и по пътя на едновременните и по пътя на последователните инкарнации, е като наркотик за тях. Това е една поредица на пристрастени, която те ще имат нужда да прекъснат, за да напреднат. При все това, тази галактическа игра ще свърши. Възможно е извънземните от Орион, Сириус, Плеядите и много други да останат само спомен от тази игра в трета плътност и като огромно количество преживявания, които да споделяме и които са от жизнено важно значение за това, което следва в предстоящия ни път. След като висшите аз едновременни инкарнации на Земята напуснат и земния планетарен дух напредне, ключът за завършване вече няма да е нужен и ще се разпадне, тъй като е предназначен за специфични цели. В този том има информация за онези, които са освоили даденото в първи том и искат нещо повече. Сегментите от този том никога няма да бъдат качени в сайта. Ако не сте прочели и разбрали казаното в първи том, не сте готови за настоящия. Докато самият аз напредвам в своето развитие на събудена финална инкарнация, споделям с вас допълнителните неща, които откривам. Аз не съм същият, както когато пишех първи том. Ето как работи духовния напредък. Продължавайте да наблюдавате разпадането на Земята на едновременните инкарнации. Всичко беше добре докато траеше, но вече е изхъбено. Време е да завършваме. Авторът проектът Матрицата 5, Земята от трета плътност, май 2004. Коментар за илюстрациите. 2. Направени са 4 нови илюстрации, първата от тях представлява рисунката на корицата. Златната аура около копията на Матрицата 5 златно издание обгръща цялата книга и осъществява въртеливо движение по посока на часовниковата стрелка над корицата, нещо като обърнато торнадо с нишки от златна енергия, отдалечаваща се под формата на спирала от книгата. Действителният нарез не е толкова широк, както е показано на графиката, но ако я погледнете увеличена, ще видите как изглежда. Понататък ще научите как се активира енергията. Матрицата ви златно издание, том 2. Ключът за завършване. 3. Наклонена черта в трета илюстра. На приложение файл наклонена черта. Втората и третата илюстрации изобразяват златни нишки, които се движат, за да образуват двойната спирала на ключът на завършване. Както и рисунката от корицата на том 1, където не беше възможно да се посочат над 1500 инкарнационни нишки, които излизат от висшия аз, така и тук стотиците оформени като златни нишки енергии от Земята, които съставляват двойната спирала, не могат да бъдат показани. Енергиите от златните нишки идват от копията на Матрицата 5, които са активирани на Земята. Отнело е 9 месеца, за да се разпространят достатъчен брой копия по Земята в необходимите точки от нея, за да накарат енергията на двойната спирала да се активира. В своя ум визуализирайте фини златни енергийни нишки, които се движат от земните маси по цялата Земя. Двойната спираловидна енергия се образува точно над земната атмосфера и продължава по златната нишка, наклонена под ъгъл 50 градуса спрямо Земята. Втората илюстрация също показва златната струна, която беше създадена като първа част от ключът за завършване през март 2003. Първоначалната енергия на златната струна имаше масивно златен цвят. Двойната спираловидна енергия не е толкова блестяща или широка, както е показано на рисунката. Златната струна е централната част, двойната спирала се вие около златната струна без да я докосва. Докато графиката показва само златната струна наклонена черта двойна спирала формирана над Северна Европа, ключът за завършване е фиксиран в астралното пространство под ъгъл 50 градуса. Земята от трета плътност продължава да се върти около нея. И северното и южното полукълба преминават през златната струна, докато Земята се върти. Златната струна се издава малко отвъд противоположния край на Земята и свършва малко след излизането си в долния ляв край на картината. Втората картина е по-близък план на Земята.
Третата илюстрация отново е поглед по-отдалеч и показва левия край на златната струна. Обърнете внимание, че златните навивки от енергия се движат от земните маси навсякъде над Земята. Те не проникват в самата Земя. Златната струна, която пронизва Земята, също показва използването на ключа за завършване от земния планетарен дух. Четвъртата илюстрация е галактически поглед на ключа за завършване, който е най-впечатляващ, когато го гледам от тази точка. Сивкавият облак, намиращ се в горния десен край, е последната част от ключа, която трябва да се покаже. Това е мястото, където се намират висшите аз с едновременни инкарнации. От това галактическо разстояние е златната струна. Изглежда като тъничка, но ярка златна линия, която може да се види от всяка точка на нашата галактическа игра. Матрицата 5 – златно издание и астралните събития. Днес получих своето копие от Матрицата 5 – златно издание. Докато държах отпечатаната книга, ми беше казано, че цикълът е завършен. Това, което беше произлязло от моя висш аз, както и от някои други висши аз, се беше проявило напълно в повисшите плътности. В библиотеката в Фокус 27 се появи нещо, което ми се стори като фойерверки. Никога преди не съм виждал нещо подобно там и затова бях изненадан. Цялата сграда с библиотеката започна да изглежда различно с мигащите светлинки по рамката и кратко. Там имаше много хора, наредили се на опашка, за да получат матрицата златно издание. Когато излезе второто издание, аз знаех, че тя ще се търси. Но активността около златното издание е бледа в сравнение с сега, когато вътре се съдържат всички необходими ключове. Когато хората се появят при златното издание, те го докосват и се отместват. Докато те са в състояние да вземат астрално копие на М5 златно издание, виждам, че попиват книгата. Посредством Роуд. Те просто я докосват и цялата книга с всичките и кратко аспекти се абсорбира в съответното лице и се предава на техния висш аз. Страхотно е да се наблюдава това. Това е един златен импулс, който преминава през тях нагоре по енергийния поток и отива в техния висш аз. Това е начинът да се комуникира в повисшите плътности, който е оптимален. Щом някой попие този Роуд за М5, той се отдалечава и избледнява от библиотеката и на мястото му застава. 4. Следващия. Неколцина избраха не само да вземат Роуд, но да получат и отпечатаната версия със себе си. Някои повече ценят копието, което могат да поддържат за малко. След това бях отведен отвъд Земята, където видях нещо, което изглеждаше като златна струна, преминаваща през центъра на планетата. Този обект е толкова огромен, че когато се придвижи отвъд тази галактика, все още се вижда в далечината като маяк. Дължината му се равнява на около половината от ширината на галактиката. Разположен е под ъгъл 50 градуса, като горния му край е под ъгъл спрямо Земята, а долния му край е отляво на южния полюс. Не е дебел. Представлява здрава, златна струна или въже. Казано ми е, че подпомага излизането от играта и ще се използва в помощ на финалните инкарнации в комбинация с времевата връзка при напускането на играта от всеки висш аз. Вижда се от висшите аз с едновременни инкарнации и от всички събудени финални инкарнации. Други много напреднали инкарнации също могат да получат възможността да го видят, когато станат готови за това. Златната струна не може да се използва след като финалната инкарнация на висшия аз е приключила със свикването на инкарнациите посредством времевата връзка. Висшите аз много се радват за появата на финалния елемент за излизане от играта. За висшите аз с едновременни инкарнации той показва края на играта. Това е светлината в края на тунела. Отдавна очакваните ключове са в първи том на М5. Сега тя се чете по цял свят. Тези ключове позволиха на тази златна струна да се прояви. Останалото зависи от всеки от вас и особено от вашата финална инкарнация, независимо къде във времето съществува тя. Вие вземате участие в Жокера, нещо, което е било планирано преди еони. Видях, че в златната струна има тънки нишки от енергия, които провеждат енергията в тази струна. Когато проследих тази енергия обратно до нейния източник, установих, че тя идва от тези златни нишки, се излъчват от копията на М5, които са пръснати по целия свят, както и от астралните копия на М5. М5 златното издание пулсира със свои собствени уникални енергии. Тези отделни нишки създават дърветата, от които се състои гората. С всяко получено копие на М5 се прибавя нова нишка от това място. Златната енергия, която се движи от книгата, е течна и спокойна, а не твърда, но се отдалечава от книгата, която изглежда като самогенериращ източник, свързан с определени висши аз. Това ми изглежда удивително, докато го наблюдавам. 31 август 2003, докато спях, помня, че бях в сивкавата материя в горния край на златната струна, която преминава през Земята. Чух да се използват думите край на играта и това, че сивият вортекс беше част от това.
Пристъпих в енергийния вортекс и той не ми повлия, след това излязох от него и ми беше казано, че няма да ми направи нищо, което беше интересно, защото видях как вортексът засмука няколко неща, а после се събудих. 6 януари 2004 определено има доста активност около златната струна наклонена черта или жица, ако предпочитате сега тя проблясва, докато двойната спирала от златна енергия се отдалечава от Земята. Нямам идея какво означава това, но важното е, че активността значително е нараснала в сравнение с предишния път, когато проверих. Разбира се, това има връзка с края на играта, но за сега не знае нищо повече. Първата верига от преживявания. След като висшият аз се измори от това, което Боб Монро нарича оригинален дом, той разкъсва веригата от преживявания, свързани с този оригинален дом, и започва да търси нещо повече. Това може да включва доста странстване и търсене. Помнете, че всички решения се вземат единствено от висшите аз, никой не им казва какво да правят. Даден млад висш аз може да попадне на сценариите за играта в трета плътност разигравани в различните галактики. Без изключение играта започва на пътя на последователните инкарнации. Именно там висшият аз събира основните си преживявания от трета плътност. Висшите аз последователни инкарнации се събират на големи групи, в зависимост от това коя част играят в играта, например висшите аз на влечугоподобните се събират толкова близо, че ако ги гледате отстрани ще ви се сторят като разтлан огромен лист опаковъчна хартия с малки мехурчета по него. Помнете, че всяка последователна инкарнация има един висш аз, това прави много наброй такива висши азове. 5. Те избират една от групите последователни инкарнации, защото групата, която стои заедно, прилича на групата дейности от оригиналния дом на Монро. Влечогоподобните са зелените полове на дъската на играта. Плеядианците са жълтите. Сириусианците са кафявите и тъна. Това са само етикети, които им давам тук, за да илюстрирам разликите в последователните участници. Поради това, че имат по една инкарнация и се групират заедно, техният напредък като цяла единица се извършва изключително бавно. Това показва, че групата ви забавя, когато сведете прогреса си до нейния. Това продължава милиарди години. След това, както в описания от Монро сценарий на оригиналния дом, някои висши аз се отекчават от рутината и от бавните вериги от преживявания, които срещат на пътя на последователните инкарнации. Трябва да има нещо повече, мислят си те. Ето кога няколко групи висши аз се отделят от своите групи и това включва всички последователно инкарниращи се групи. Тези висши аз търсят нещо повече. Ето кога те откриват пътя на едновременните инкарнации. Отварянето на пътя на едновременните инкарнации в играта е съвпаднало с експериментите на генетичните учени на Орион наклонена черта Сириус на Земята и разделянето на древните земни хора на два пола. Така започнали преживяванията, свързани с едновременните инкарнации. По-неспокойните висши аз напуснали прекалено претрупаните групи от висши аз еволюиращи чрез последователни инкарнации и се придвижили към областта на висшите аз еволюиращи чрез едновременни инкарнации. Те се превърнали в нова част от играта, но техният брой бил твърде малък в сравнение с астрономически високия брой висши аз с последователни инкарнации. Онези висши аз, които са избрали да останат на бавния път на последователните инкарнации, знаят за едновременния път, но още не са преодолели своите страхове от това да работят самостоятелно и независимо и да скъсат веригите от преживявания, свързани с пътя на последователните инкарнации. Тяхното мото е безопасността. Ще стигнем там, когато ни дойде времето, смятат те. Този подход е валиден за тях. Що се отнася до висшите аз, които искат повече, обаче, те се движат по пътя на едновременните инкарнации. Придвижването от последователни инкарнации към едновременни е постоянно, но това не пречи на висшите аз последователни инкарнации да се опитват да повлияят на членовете на бившия екип, за да ги накарат да се опитат да се върнат, въпреки, че това е невъзможно. Обикновено това се наблюдава при някои контактюри и техните извънземни посетители, които им казват, как някога са били един от тях, това добавя нови преживявания към веригата от преживявания на съответния контактюр. Вместо да ги насърчат да напредват, те правят опити да забавят развитието им, това важи за онези висши аз, които се опитват да извадят от струя даден бивш член на екипа. Това е друг фактор в играта. Зодиакалните вибрации и играта, 11 март 2003. Всеки знае 12-те знака на зодиака и своя личен знак. Докато сме в играта, ние ще преживеем и 12-те знака на зодиака в уникални комбинации чрез стотиците и стотици инкарнации, които имаме. Вибрацията на всеки знак има свое усещане и предназначение. Уникалната комбинация на планетите и знаците, в които се намирате по време на раждането си, създават индивидуалната инкарнация, която сте по това време. Това никога не се случва два пъти за периода на инкарнационния път на вашия висш аз. Планетните тела генерират своя собствена частота, както и Земята.
Това е едно от предназначенията на релите на природния дух, които работят с пътищата на висшия аз. 12-те вибрации се излъчват през физическите тела на планетарния наклонена черта слънчев висш аз на природния дух. Извън трета плътност вибрациите не съществуват отделно, а по-скоро като цяло. Няма висши аз, които да са водолей или стрелец. Вибрациите се проявяват като цяло, а не като отделните 12 знака. След приключването на играта във всеки от 12-те знака, вашият висш аз ще бъде в състояние да използва зодиакалните вибрации като майстор. Това е нещо, което не може да се направи преди преживяванията от играта. Съществува определена необходимост от майсторство, но ще трябва да почакате, докато вашият висш аз ви извести за това. 6. Какво да правим по време на периода на края на играта Емоционален огън 21 март 2003? Периодът на края на играта е в разгара си. Вие сте в играта. Какво да правите? Трябва да правите онова, което имате чувството, че трябва да правите. Почти всеки ще играе някаква част от драмите, разиграващи се в края на играта, в зависимост от това къде е настоящата ви инкарнация и в зависимост от преживяванията, от които вашият висш аз се нуждае. Няма правилни или погрешни положения, в които можете да се намирате. Ако искате да следвате Адолф фон Буш, значи именно това трябва да направите. Ако искате да се присъедините към противниците на войната, значи това е нещото, което трябва да направите вие. А ако искате просто да си седите, да се облегнете назад и да наблюдавате, значи това трябва да направите. Да изисквате от всеки от останалите да прави онова, което правите вие, означава, че не сте достатъчно напреднал, за да може духът ви да управлява процеса на идентифициране с тялото ви. Това обаче се отнася за повечето хора на планетата. Ако някой твърди, че неговата позиция е правилната, а тази на другите погрешната, значи не е разбрал въпроса за индивидуалността. Онова, което е правилно и вярно за един, може да е неправилно за друг. Докато по принцип е много полярно да си или за или против изграждането на империи от Америка и желанието да управляваш света, вие нямаше да сте тук, ако вашият висш аз не искаше някакви преживявания във връзка с това. Намирам, че е особено интересно да говориш за тези неща и да наблюдаваш реакциите на онези, които вярват, че присъединявайки се към единия лагер може да промени играта. Играта не може да бъде променена. Дори цялото зигхайлване в Америка за Адолф фон Буш няма да промени нейната посока. Нито пък протестирането срещу войните. Помнете, че направленията на играта са определени още преди тя да започне. Вие сте само играч в играта, който е дошъл тук заради преживяванията. Докато не схванете тази концепция, няма да можете да видите гората от дърветата. Питали са ме дали играта е състояние на дисбаланс поради това, че тъмните сили в Америка, Британия и Израел действат и дали светлата полярност ще бъде увеличена като численост. Този сектор от галактиката е към тъмната полярност, имайте предвид това. Ако империята Орион наистина изпълни плановете си да се завърне на Земята, светлата полярност почти ще изчезне тук. С наблюденията, които правя, аз ви давам гледната точка на събудена финална инкарнация за играта. Мога да посоча тъмните и светлите и да посоча техните намерения. В същото време обаче ви казвам, че те трябва да изпълнят своята роля в играта. Вие не можете да промените това, но можете да се забавлявате с тях, ако можете да владеете своя емоционален огън. Можете да участвате в играта и без да се оставите да бъдете пометени от нея. Можете да изпитвате страст към нещо без да се оставите тази страст да започне да ви управлява. Когато казвам това на някого, който се идентифицира с тялото си, той казва, абе ти защо не се ядосваш заради това или заради онова? Така им се струва на тях, защото те самите реагират така, тъй като са управлявани от страста, вместо да е обратното. Да рисуваш с емоционалния огън е нещо, с което събудените финални инкарнации ще се занимават, тъй като това е необходим за по-високите плътности. Елемент. Политическата коректност и играта 24 март 2003. Тъмната страна на политическата коректност включва патриотизъм, консервативни мнения и религиозна отдаденост наклонена черта да отдадеш личната си сила на външни божества наклонена черта. Светлата страна на политическата коректност включва омраза към престъпленията, отричане на преживяванията, безусловна любов и религиозна отдаденост наклонена черта отдаване силата си на външни божества наклонена черта. И двете полярности говорят от името на своето божество. Те обаче трябва да се научат да говорят от своя име. Тъмната страна изисква патриотизъм. Това се вижда при инвазията в Ирак. Тази война не. 7. Беше обявена за Америка, а по други мотиви. Адолф фон Буш не е за Америка, той използва Америка. Този назначен, а не избран, президент прави хората на глупаци и нашата страна показа, че има много такива глупаци, любимци и фашисти в нея.
Тъмните обичат да внушават на хората, че любовта към страната и покорството пред правителството са едно и също нещо. Не са. Така хората застават от страната на отбраняващите се. Тъмните знаят това и го използват. Привържениците на тъмните пък вярват на всичко, което им казва правителството. Те не са достатъчно духовно напреднали, за да си дадат сметка, че ги канят да се пързелят с шейни без да има сняг. Тъмната страна има много омраза в себе си и ако не могат да те управляват, те мразят. Това е тяхното преживяване. Светлата страна в САЩ много си пада по глупостите от типа омраза към престъпленията. Всъщност, престъплението си е престъпление. Няма нищо общо с негативните мисли на някого. Или на някоя група. Да налагаш еднообразие на сила е част от мотивацията на последователните. Инкарнации. Да отричаш индивидуалността, даже ако тя противостои на онова, в което вярваш, е конформността на последователните инкарнации. Няма проблеми да мислиш каквото искаш, стига да уважаваш правото на другите да правят каквото искат при условие, че не те карат на сила да правиш и ти същото. И двете полярности са в неравновесие. Това е природата на играта. Единственият начин да отстраните полярностите е да ги смесите в едно. Това е основният страх на полярностите. Идеята на либерализма е промяна. Идеята на консерватизма е стагнация. Вибрацията на промяната е духовна. Това не бива да се бърка с либерализма на светлите, което не е едно и също нещо. Никой от полярностите по-отделно не е коректна, но всяка полярност има елементи, които са коректни, когато се смесят с противоположната страна. Докато успеете да стигнете баланса, вие ще и трябва да участвате в полярностите както в тъмната, така и в светлата с всички проистичащи от това последици. И двете полярности са некоректни. Ще можете да оцените това, когато стигнете до баланса, където от всички най-много се цени индивидуалността. Междувременно, играта продължава. Веригите от преживявания и патриотизма наклонена черта подстрекателството към война. Нужно е да бъдат преодолени около 95% от вградените в дънк на тялото структури от команди при преживяването на тези вериги от преживявания. При пониските нива на инкарнациите действа пълният набор от тези команди, те са необходими, за да можете да имате преживявания в трета плътност. След като сте преживели необходимото и започнете да ги осъзнавате като повтарящи се вериги, вашият дух съзрява и вие започвате да разкъсвате тези вериги. Колко време ще ви отнеме докато разкъсате подобна верига зависи от това дали е главна или второстепенна за вас и от преживяванията, които вашият висш аз изисква във връзка с тях. Сексуалността се състои от няколко главни и второстепенни вериги. Религията също има няколко главни и второстепенни вериги. Третата главна група включва полярностите, свързани с сексуалността наклонена черта, религиозността наклонена черта, полярността. Те отнемат най-много време, за да бъдат прекъснати и са най-трудните. Партиотизмът наклонена черта подстрекателството към война са подразделения на областта на тъмната полярност. Обикновено те са много силни в ниските и средните нива на инкарнациите. Сляпо или полусляпо покорство пред правителството и приравняване на правителство с страна са части от тази верига. Тези вериги обикновено могат и наистина се простират през средно напредналите нива. Те са трудни за разкъсване и на инкарнациите е трудно да ги видят като това, което те наистина са. За някои от много напредналите нива те могат да бъдат сред последните разкъсани вериги. Тези вериги включват отричане на вселенските закони и търсене на конформността, за която мечтаят последователно инкарниращите се извънземни от Орион. Например, мрази Франция наклонена черта бомбардирай наклонена черта убивай наклонена черта разрушавай наклонена черта мрази Ирак, мрази мюсюлманите, мрази всеки, който не е съгласен с теб и тъна. Всичко това са характеристики на тъмните. Дългът би трябвало да се изпълнява към страната, ако вие желаете, а не към правителството. Ако вашето правителство не спазва вселенските закони, вие би трябвало да си отбележите това и да действате съответно. Не мисля, че ще намерите правителство, което наистина да се опитва да направи това, тъй като вселенските закони са противоположни на играта. След като веригите. 8. Свързани с патриотизма наклонена черта подстрекателството към война наклонена черта слепото покорство бъдат разкъсани от вас, вие ще започнете да гледате с големи очи на това как са ви мамили наклонена черта използвали. Хората, които все още действат според тези вериги не искат да чуят за логиката на онези, които вече са ги разкъсали. Забелязвам, че когато се опитам да кажа на такъв човек нещо за това, той ме гледа с безизразен поглед и едва ли не чувам как се затръшва менталната му врата. Тогава изоставям темата. Явно още не е дошло тяхното време да прекъснат веригата. Друга поредица от вериги, която често заменя патриотизма наклонена черта подстрекателството към война е точно противоположната тази на светлите, от типа «обърни си и другата страна».
Тя обаче единствено насърчава веригата на тъмните, която е обратната. Бий ме, използвай ме и аз няма да кажа и дума против теб. Това е ограничаващата верига на патриотизма, наклонена черта подстрекателството към война. Вие обаче ще преживеете и двете, преди да завършите и излезете от играта. За да излезете от играта, трябва да скъсате тези вериги в своята напреднала финална инкарнация и ще го направите. Веригата на светлите се среща по-често сред ниските наклонена черта средно напреднали нива. И двете вериги на полярностите се подхранват взаимно. Едва сливането на двете ще ви помогне да преминете отвъд тях. Сега сме в края на играта и виждате колко силни са тези вериги. Това дава изключителната възможност за онези, които успешно са ги скъсали, да наблюдават. Веригите от преживявания са не само ментални нагласи, те са свързани и с емоционални реакции. От тук онези, които са контролирани от преживяванията, внесени от патриотизма наклонена черта подстрекателството към война, обичат да слагат на другите, които вече са скъсали с тези вериги и поради това не са съгласни с тях, етикетите предател, противодържавен и антиамерикански наклонена черта. Разбира се, това е глупаво. Тези хора не толерират никаква индивидуалност и искат да потискат свободата на изразяването, като през цялото време използват като въдица думата «свобода». Това е лъжа. Това е команда на Орион, която по природата си е типична за последователно инкарниращите се конформност. Докато онези, които активно протестират срещу инвазията на Ирак, изглежда са скъсали техните вериги, те всъщност играят своята роля в играта, като предизвикват противоположната полярност. Помнете, че играта има нужда и от двете полярности, за да функционира правилно и за да може двете полярности да имат своите преживявания. От моята позиция на събудена финална инкарнация аз виждам заблудите и на двете страни. Първо, да бъдеш против подстрекателството на войни не означава да си антиамериканец. Това е антиправителствена позиция. Това са две различни неща. Използвайки любимите си термини, подстрекателите поставят привържениците на другата страна в положение да се защитават. Нищо не върши по-добра работа от това да се опиташ да изместиш вината от едната позиция на другата, така не трябва да защитаваш каквото и да било. В този случай, патриотизма наклонена черта подстрекателството към война, който не може да се защити, когато става дума за налагане волята ти върху друга страна. Другата полярност пък си мисли, че като марширува, протестира и тъна, ще спре онова, което Адолф фон Буш и компания правят. Не, няма да го спре. Адолф фон Буш и компания правят онова, което други им заповядват направят. Те са само видимите икони на тъмните, но онези, които наистина дърпат конците са в тъмното. При все това, обаче, висшите аз на протестиращите също събират преживявания, а именно това е основното в тази игра за висшите аз. Привържениците на веригата от преживявания, свързана с патриотизма наклонена черта подстрекателството към война, използва старата тактика «подкрепяй тълпата». Това също са глупости. Добър въпрос, който може да им бъде зададен е, до каква степен трябва да се поддържа тълпата. Това не е като във Виетнам, където се изпращаха хора, за да убиват. Тези са доброволци, които искат да са там. Използвайки същата логика «подкрепяй тълпата», иракчаните значи трябва да поддържат тяхната тълпа. При все това американската пропагандна машина, точно както немската през втората световна война, иска да ни накара да вярваме, че инвазията е нещо добро и че иракчаните трябва да подкрепят нашествениците. Аз в такива случаи казвам, ако беше нападната Америка, вие щяхте ли да подкрепите страната нашественик и да я приветствате с добре дошла? Грам Нортън, английски комик, непрекъснато твърдеше пред аудиторията си, че това не било война, а освобождение. Интересно защо тогава иракчаните поздравяват освободителите като излизат на улицата и стрелят по всеки, който не е иракчанин. В Америка Нюс е далеч по-реалистична, отколкото американската пропагандна мелница за новини. Аз не подкрепям тълпите, фашистското правителство или онези, които подкрепят инвазията. 9. Това си е техния избор и аз не бих го обявил за действителен, като го обявя за правилното нещо. Не е правилното. В същото време, обаче, няма да ме видите по улиците да протестирам или да пиша протестни писма. Това преживяване също е останало зад мен. Това, което правя тук, е да правя своите наблюдения. Изисква се огромна духовна сила, за да скъсаш веригите от преживявания. Когато дойде времето, вие ще намерите духовната сила да ги скъсате. Помнете вселенските закони, закона за баланса, например, и нека той ви помага да разберете кои са балансираните позиции. Наложената на сила конформност, еднаквост и потискането на индивидуалността са нещо противоположно на баланса. Не се изисква кураж, за да вървиш с тълпата. Това е твърде лесно и представлява гладкия път. Определено се изисква кураж, обаче, за да се откъснеш от тълпата и да следваш собствения си път. Каменистия път. Нещата ще стават все по-интересни. Краят на играта е тук. Манипулиране на любимците и още нещо.
Любимците, както и ниските и средни нива, реагират много добре на визуална и вербална стимулация. Ужасите на войната редовно се показват, за да подсилят тяхната позиция, както и мъртви деца, паникюсани граждани и други престъпления по време на американската война. В проинвазионните области ще чуете всичко, освен това. Вместо това там чувате освобождение, свобода и други подобни глупости. Ако бъде нападната Америка, обаче, позициите бързо ще се обърнат, тогава всичко, което сега се говори против Ирак, изведнъж ще стане валидно, защото обувката ще е преместена на другия крак. Всичко това и двете страни е част от играта. Това са изражения на полярността, от които играта се нуждае заради преживяванията. Тъмната полярност се представлява от американското наклонена черта английското правителство, Fox News и други фашистки елементи. Светлата полярност може да се види в медиите на останалите страни по света. И двете полярности са уловени в капана на веригите от преживявания и всяка защитава своите възгледи. Тъмните нарушават вселенските закони, но играта пет пари не дава за това. Ето това става, когато се присъединиш към полярностите, вместо към баланса. Полярностите очакват съгласие от останалите и използват различни средства, за да наложат на сила своите позиции. И двете полярности се контролират от емоциите. Това е важното и означава идентифициране с тялото. Помнете обаче, че тези преживявания са необходими на техните висши аз в етапите под много напредналите нива. При това и двете полярности приемат своите позиции толкова сериозно, че им липсва всякакво чувство за хумор. Това са наблюдения, които ще направите в своята финална инкарнация. Всяка от полярностите обвинява другата. По телевизията показват убити от американците деца, за да контролират любимците. Получава се един цирк от шоу програми на полярностите. В зависимост от това къде се намирате, вие или ще участвате в този цирк, или ще наблюдавате забавленията, или ще правите някаква смесица от двете. Позициониране на империята Орион 0704 2003. Малка статия в днешния вестник наклонена черта от 6 април 2003 наклонена черта гласи. Хонолулу. Открито беше, че още 6 луни се движат по орбита около Юпитър, което прави 58 общия брой на известните естествени сателити край най-голямата планета от Слънчевата ни система. Луните са тънки, може би с диаметър около 1 миля и се движат в орбита край Юпитър на разстояние десетки милиони мили. Открити са посредством част от изследванията, провеждани с двете най-големи дигитални камери в света към телескопи в Хавайте. Обърнете внимание, че луните са около миля в диаметър. Споменавал съм вече, че Орион и Сириус използват естествени астероиди и луни като маскирани кораби. Тези луни се движат около Юпитър на разстояние десетки милиони мили. Известно е, че флотилите от кораби на извънземните остават край Юпитър за известно време. Може и да изглеждат като естествени сателити, но не са, с някои малки изключения. Така действа Орион при инфилтрирането на някоя. 10. Система. Това, което имаме тук, е нарастващо присъствие в тази слънчева система на корабите на империята Орион като част от джокера на извънземните, който, ако бъде изигран напълно, ще върне нашата система отново в империята Орион. Очаквам, че около Юпитър ще бъдат открити още луни, а междувременно луните около Марс също се придвижиха до друга точка в нашата система. Наблюдавайте внимателно, за да видите какво още ще се случи. Последователните инкарнации на Земята. Във вестника от 20 април 2003 видях статия за едно момче на 13 години, което на 14 месеца решавало математически проблеми, а на 2 годишна възраст коригирало граматическите грешки на възрастните, приблизително на същата възраст решило да стане и вегетарианец. Това е само една история от поредицата подобни истории с очевидни изключения от стандартното правило, за които се използват въздигащи на пиедестал фрази от типа чудо, феномен, дете на синия лъч. Решението да се премине към вегетарианство обикновено се асоциира с плеядянците. Ограничено присъствие на извънземни на Земята винаги е имало и от империята Орион, и от империята Сириус, обикновено на водещи световни наклонена черта бизнес позиции, както разбира се и от плеядите, които са известни с това, че могат спокойно да минат за стандартни хора. Влечогоподобните от Орион пък използват своите способности да си променят формата, за да заблуждават хората за истинската си природа. Хуманоидите, които много приличат на хора, наистина се смесват с земните общества при своите мисии, свързани с проучването на ситуацията на Земята. Лично аз познавам една жена, чието баща беше извънземен, внедрен тук в земно семейство още когато е бил бебе. Той редовно се срещаше с хората от своя свят. Виждал съм го и на снимка, по нищо не можете да познаете, че не е един от нас. Чувал съм и изумителни истории във връзка с неговото семейство. Това е само един пример от този тип. Последователните инкарнации на извънземни се раждат в съответствие със своето място в играта, с непокътната памет наклонена черта способности.
Едновременните инкарнации се раждат с блокове на паметта, макар че с времето лесно развиват в известна степен таланти, които останалите от техните инкарнации са освоили трудно, в зависимост от това какво изисква този висш аз в настоящата инкарнация. Една едновременна инкарнация не се инкарнира, за да решава математически проблеми като бебе. Последователните определено го правят. По време на края на играта, извънземните както добрите, така и лошите, се опитват да променят Земята, като я превърнат в планета за последователни инкарнации и да изтласкат едновременните инкарнации от играта. Едновременно инкарниращите се висши аз няма да бъдат. Тук още дълго, но определено ще се разиграят някои жокери, за да лишат последователните инкарнации от техните мераци по отношение на Земята. Използването на кодови термини, особено неща като деца на синия лъч, е предназначено да постави на штрек останалите последователни инкарнации на извънземни на Земята относно тази програма. Освен това, то идентифицира определени деца като последователни инкарнации по време на напредъка им. Едновременно инкарниращите се не трябва да се отнасят зле към това, а просто да осъзнаят още един аспект на играта. Но много от едновременните инкарнации са на нива под много напредналите, особено привържениците на светлите, те завиждат на тези хора и вярват, че такива хора са понапреднали поради това, че имат таланти. Това не е вярно. Това е поредната задънена улица, представена на последователните инкарнации на Земята, за да им поставят капан на пътя, поредния камък от каменистия път за онези, които си падат по тези неща. За едновременно инкарниращите се висши аз ключовото поколение е това, което е известно като бума на бебетата, родено между 1946-1965. Последователните извънземни наистина създават поколения на Земята и така въвеждат и други извънземни последователни инкарнации на Земята. При все това, те си остават извънземни на Земята. Едновременните висши аз не се инкарнират в извънземни тела, независимо от това колко земни могат да изглеждат тези тела на извънземни родители, които живеят на Земята. Поначало самата концепция, свързана с това, че има деца на синия лъч, или с това, че извънземни живеят на Земята и минават за хора, е за доста напреднали. На материала от Матрицата, а още повече на този от Матрицата златно издание, трябва да гледате като наважно. 11. Откровение по вашия път, насочен към излизане от играта, този материал разширява значително вашето съзнание. Наистина е необходимо да сте по-осъзнати, за да започнете зацените играта заради онова, което тя е, и да преминете към следващото ниво от своя напредък. Полярност наклонена черта манипулации на играта. Полярностите биха направили всичко, което могат, за да може тук на Земята да си остане тази ситуация с две страни. Тези, които са към тъмните и са против промяната, от тук и антизаконите във Вселената, искат да въведат всякакви възражения срещу онова, което хората възприемат като свободи, за да подсилят своята позиция, с заплахи или с откровено насилие. Една от популярните песнички, използвани от тъмната страна, е, че свободата на словото има последици. Това е пряка заплаха за онези, които не следват партийната линия. Този тип фалшива свобода съществува по цялата планета във всяка форма на управление. Всеки може да каже всичко поне веднъж, но има последици, защото това е против играта и против полярностите. Китайците, които искат Фалунгонг, бяха свободни да се ангажират с него, докато тяхното правителство не каже «не». Те имаха свобода на словото, докато не го направиха масово достояние. В САЩ, при управлението на Адолф фон Буш, ако изказвате мнения срещу фашистите или дневния ред на тъмните, ви поставят етикет «предател, не американец» и ви заплашват с загуба на прехраната. Ако наистина съществуваше истинска свобода на словото, всеки щеше да може да се изразява мнението без страх от последици. Законите на Вселената включват толерантност. Може да не сте съгласни с изказваните от хората мнения, но ако имаше свобода на словото, никой нямаше да ги застрашава по никакъв начин. Желанието за това. Всички да мислят еднакво и да имат еднакви нагласи по своята природа е типично за последователните инкарнации и противоречи на мнението на едновременните инкарнации. Това е основен урок, който всички едновременни инкарнации трябва да усвоят. Много по-вероятно оксиморона «свободата има негативни последици» да се използва от тъмните, отколкото от светлите, защото тъмните се стремят към заплахи наклонена черта контрол. Те се опитват да сплашат другите така, че те да не си изразяват мнението. Но едно е да не си съгласен с протестиращите, а съвсем друга да бъдеш агресивен към тях. До сега протестите по значими въпроси никога не са успявали, ако не служат на играта. Протестиращите, които искат мир, понякога биват допускани, за да се поддържа илюзията за свобода, при условие, че играта допуска тези протести само ако не пречат на нейните планове. Те нямат истинско влияние, единствено позволяват на части от населението да излеят своето недоволство. Ако обаче група протестиращи прекуси невидимата черта, тъмните ще им налетят с ярост, както множество пъти е ставало.
Някои от протестиращите са наистина ориентирани към играта, част от играта възнамерява да увеличи партизанщината. Омразата, която тъмните изпитват към светлите, е част от играта и служи да храни тъмните същности от нисшия астрал. Тъмните управляват мнозинството от американската общественост и това мнозинство с желание прегръща тъмните, но искате да носят одежди на светли вълци в овчи кожи. Познавам хора, които се мислят за много напреднали, но чието вериги от патриотизъм наклонена черта подстрекателство към война са много активни. Те също бързат да споменат, че свободата на словото има последици. Разбира се, те преживяват онова, от което техният висш аз има нужда в този период, но докато не успеят да прекъснат тези вериги от тъмни. Преживявания ще бъдат далеч от позицията на много напредналите. Това нито е добро, нито лошо. Това просто начина, по който стоят нещата. Филтриращият ефект на веригите от преживявания. Трябва да преминем отвъд веригите от преживявания, за да излезем от играта. Има основни и второстепенни вериги от преживявания. Всяка верига, независимо дали е главна или второстепенна, въвежда набор от филтри, за да заблуди духа и да го накара да вярва в това, което всъщност не е вярно. Тези филтри са част от механизмите за контрол на дънк на тялото. Демонтирането на тези филтри е нещо, което се случва при скъсването на тези вериги. Това демонтиране може да се извърши с едно движение, или което е по-вероятно, на етапи. 12. Тези вериги на патриотизма и подстрекателството към война се усилват посредством използване на кодови думи от типа на свобода и Бог. Ако гледате новините, трябва да сте в състояние да забележите до каква степен Адолф фон Буш използва тези две думи в своите речи. Това са две от кодовите думи, на които реагират американците, при които тези филтри са си все още на мястото, както и любимците, при които те винаги са си на мястото. Онези, които са успели да демонтират тези филтри в себе си, обаче, могат да видят ясно тези дейности и да открият кодовата дума, предназначена да усили тези вериги в другите. Тези филтри имат кодови думи по целия свят и на всички езици, но най-популярна за 20 век е думата «освобождение», както преди това са били термините «демократичен» и «народен». Тези и други кодови думи усилват филтрите, когато такива филтри има. Те са изградени на лъжи, базирани на идеализма на универсалните закони. В почти всички случаите наистина са кодови. Думи за изграждане на империята и контрол над тези, които не следват партийната линия. Наклонена черта, линията на играта наклонена черта. Снощи някой ми обедняваше колко тъмни са били тези от Ирак и Северна Корея. Поради това, че неговите филтри за патриотизъм наклонена черта подстрекателство към война си стояха здраво на мястото и с коментари от типа «Новините по канал Fox са най-добри, откровено фашистки», той не е в състояние на този етап да види колко потъмен е Адолф фон Буш, при когото всяка четвърта дума е свобода и Бог. Да, явното диктаторство е тъмно, но още потъмни от него са вълците в овчи кожи, които се правят на «добри», при все, че управляват с измама. Невъзможно е да се разбере тази позиция, ако сте все още контролирани от тялото и ако все още сте в тези вериги. Да, вие имате тези преживявания, защото вашият висш аз ги иска. Да, накрая ще прекъснете тези вериги и ще сте в състояние да видите ясно манипулациите. Затова онези от вас, които са все още на ниско наклонена черта средно ниво на преживяванията, бих казал, извличайте максималното от тях, но вие все още не сте готови напълно за материала на матрицата 5. Това не е нито добро, нито лошо. То е просто каквото е. Междувременно, за онези от вас, които са успели да скъсат тези мощни вериги на патриотизма наклонена черта подстрекателството към война, свързани с идентифицирането с тялото, бих казал, вие ще видите още много манипулации на играта. Наблюдавайте, водете си бележки и оставете развяващите знамената да ви подминат. Вие се подгответе за далеч по-важни приключения. Не се колебайте да споделяте своите наблюдения с много напредналите инкарнации, които споделят вашите възгледи. Оставете децата да си играят. На даден етап и ние сме били там. Веригите от преживявания и полярностите, 28 април 2003. Вашият висш аз иска преживявания и от тъмната, и от светлата полярност. Веригите от преживявания са структурирани и в тъмната, и в светлата полярности. Днък командите, които извънземните са поставили в земните хора, изключително много ограничават свободата на изразяването и на тъмното наклонена черта военното, физическото и парично робство, системите за задлъжняване и тъна наклонена черта, тъй като това тук е тъмен сектор на галактиката. Всяка верига от преживявания, която трябва да преодолеете, от най-ниската инкарнация през събудената финална инкарнация, се изразява и с тъмни, и със светли течения. Вие трябва да преживеете наклонена черта, усвоите добре тъмното, за да сте в състояние да прекъснете тъмния сектор на веригата. Ако сте преминали само през едната полярност, значи сте разединили само половината от веригата. Прекъсването на веригите отнема множество инкарнации.
Главните вериги, като религия, подстрекателство към война наклонена черта патриотизъм и социалната конформност, живеене за другите, имат толкова много преживявания и вариации, че вие най-вероятно няма да скъсате всички елементи от всички тях преди да стигнете до своята събудена финална инкарнация. За да постигнете баланс, вие трябва да потопите себе си и в тъмното и в светлото, защото иначе няма да сте в състояние да ги оцените като това, което те са и да знаете как да ги смесите така, че да се стигне до баланс. След като сте постигнали баланс, можете да бъдете обградени от кълта и на двете полярности, но да останете незасегнати от тази кал. Ходих на едно събиране край Нью-Йорк. С удивление констатирах, че то беше предимно тъмно. Обсъждаха се научната фантастика и ужасите. Участниците бяха много горди с това, че 13. Принадлежат към тъмните, което им прави чест. Това, което на мен не ми харесва, обаче, е когато виждам тъмните в овчи кожи, тъй като това е преднамерено заблуждаване, както при Адолф фон Буш, например. На това събиране привържениците на тъмните смело заявяваха своя път и имаше тениски и стикери за смъртта, които ме разсмяха. Един човек, облечен целия в черно, носеше черна екичка на врата с верига на нея, която една държеше, а той пристъпваше покорно след нея, точно в стил Орион. Няколко души се бяха нарисували като влечугоподобни. Един рисуваше половината им лица с зелено и даже им даваше жълти контактни лещи като част от ефекта. Смърт, кръв и зъби имаше навсякъде, но поведението на участниците не беше застрашаващо. На гърба на едно 12-годишно дете пишеше: «Смях се с Луцифер на въртележката на Сатана». Бях сред хора, които не се извиняваха за това, което бяха. Привържениците на светлите никога не могат да оценят тези хора и винаги се опитват да ги спасят. Балансът обаче цени това, защото заедно с светлината води към баланс. Тези хора с едновременно инкарниращи висши аз накрая ще преминат отвъд тъмната полярност, а светлите, които решат, че искат нещо повече, ще преминат към тъмните. И едните и другите са част от една и съща верига от преживявания. Когато скъсате дадена верига, вие спирате да се ангажирате в изключителните дейности на която и да е от страните. Това е скъсването. Това, което първоначално правите, е да смесвате полярностите, което кара веригата да престане да съществува за вас. Докато успеете да смесите двете полярности в една група, не можете да скъсате веригата. Ако ви преследва чувство на вина, това е светлия сегмент от вашата верига. Това е много разрушително и е нещо, което отнема дълго време, докато се скъса. Ако сте водени от желанието да причинявате ненужна болка на другите, това е тъмния импулс. След като сте скъсали дадена верига от преживявания, това не ви прави неутрален по въпроса. От позицията на висшия аз това би било липса на чувство и определено би било недостатък. Целта не е да се отстраните от преживяването и от емоциите, а да извличате полза от тях и да ги преработите в баланс. Много полезно е да избягате от тези преживявания, отколкото да се изправите лице в лице с тях и да ги преодолеете. Информацията в този сегмент е нещо, с което трябва да се справите през целия си инкарнационен цикъл, а не само в няколко инкарнации. Всичко ще ви стане ясно на етапа събудена финална инкарнация. Лично събитие, последните моменти от живота 3 май 2003. Почти всеки е чувал, че накрая, точно преди физическата смърт, целият живот на човека минава пред погледа му. Тъй като времето не съществува и илюзията, наречена време, не е линейна, точно преди края, преди духа да излезе от тялото, енергийният поток се скъстява. Духът вижда събитията от съответния инкарнационен живот от перспективата на своя висш аз, тъй като енергийният поток се измества към висшия аз. Фактът, че това се случва толкова бързо, ви дава представа за мощта и способностите на висшия аз. За миг виждате целия си инкарнационен живот до този момент. В моментите преди смъртта всичко, което сте направили в тази си инкарнация, ще стане видимо за вас, докато духът се придвижва отвъд границите на играта и границите на измамата, наречена линейно време. Това се случва с всички преди смъртта им. То се случва и при близко до смъртта изживяване. Това, че висшият аз на тази инкарнация е позволил тя да разкаже за него на своите познати и да прецени връзката между събитието и нейния път, служи като ключ за много напредналите, чрез който да открият своята истинска природа. Само че този ключ сам по себе си рядко е достатъчен, за да доведе до прекъсването на някоя от веригите от преживявания. Той оставя едно чувство, че трябва да има нещо повече. Но ако прибавите това познание към написаното в Матрицата 5, става съвсем друго нещо, така намирате още повече ключове, за да излезете от играта. Тази информация е от съществено значение за висшите аз, тръгнали по едновременния път. До Матрицата 5 можете да стигнете и посредством библиотеката на ниво 27 по системата на Монро, или от Земята чрез публикациите на издателството Leading Edge. Станцията за повторно навлизане и светлия капан.
14. 12 май 2003. Един от участниците при Монро пишеше за астрално преживяване с това, което той нарича станция за повторно влизане, управлявана от директор по влизанията. Първото нещо, което трябва да направи впечатление на читателите на матрицата, е терминът станция за повторно влизане. Ако е повторно влизане, значи е от пътя на последователните инкарнации. Едновременните инкарнации не влизат повторно и не се връщат. Единствено последователните се ангажират в тази дейност. Второ важно нещо е, че както изглежда тя се управлява от директор по влизанията, това същество е друг външен контрольор. Външните същества обичат да се опитват и да объркват наклона на черта, манипулират напредналите инкарнации, особено когато те се вкопчват в философията на светлите. Устройството за повторно влизане е описано като нещо с формата на камбана. Тази форма, гледана от Земята, е именно онзи светъл капан, който е описан в Матрицата 2. Въпросният. Директор говори за това, че инкарнациите губят своята памет. Светлият капан е поставен, за да примамва духовете на онези, които току-що са умрели така, че те да могат да бъдат вкарани в инкарнациите нахванати в капан същества, избирайки да направят това, което искат да направите вие. Потискането на паметта е част от този ефект. Това не е като участието на висшия азва. Едновременния път. Цялата тази концепция също се захранва от сценария за фалшивото линейно време, защото за инкарнациите се казва, че очакват инкарниране. Този път е на последователните инкарнации. Освен това целта на играта изобщо не се споменава. Говори се за пояси около Земята, както в материалите на Монро, но не се споменава нищо за това какво създават мислите на планетите на извънземните. В техните светове няма пояси, освен това, че някои от тях са доста плътно населени. На Земята поясите не пречат на последователните извънземни да си спомнят своите минали инкарнации, защото изборът на път от страна на висшия аз е онова, което определя дали ефектът на пояса ще заработи или не. Когато в бъдеще Монро докладва, че тези пояси вече не са около Земята, причината за това е, че Земята е приключила своята функция като свят за едновременни инкарнации. Поясите ги няма, защото вече липсва причината, поради която ги е имало. Те не са негативни странични продукти, както Монро би искал да вярваме. Те са част от структурата на играта по отношение на едновременните инкарнации. Дезинформация постъпва както от астрала, така и от физическата повърхност. Има ги тези от четвърта плътност, които работят, за да държат едновременните инкарнации заспали или да им отвличат вниманието. Докато Монро дава само ограничено обяснение относно тези пояси, той не прави още една крачка напред, за да направи посредством своето обяснение връзка с играта. В края на краищата, той е замесен с бившите правителства. Нивата на средно напредналите, особено светлите, маркират за онези, които искат да манипулират земните хора, поели по пътя на едновременните инкарнации. Когато започнат да се щурат и с астрала, те никога не знаят кое опортунистично същество ще се опита да ги използва. Това е част от техните свързани с ученето преживявания. Както и вярването в реинкарнацията, което е явление типично за последователните инкарнации, към което се придържа дадена едновременна инкарнация, така и тази върви по улица без изход. Правилният тренинг преди да играете в астрала е от съществено значение. Ако вашата философия е светлата полярност, те ще имат възможност да се позанимаят с вас, например като ви се представят с крила. Астралът не е място за наивници. Вината според New Age, 16 май 2003. Сега чета нещо на тази тема. Вината е част от светлата полярност. Що се отнася до третирането на въпроса за вината от New Age, при тях се вярва в това, че сте отговорни за всичко, което ви се случва и за всеки, с който осъществявате взаимодействие. Това е смесица от истина и лъжа, мръсно пране, като това трябва да се изпере. Това е изкривен начин да се погледне на пътя, който вашият висш аз желае с оглед на своите преживявания във всяка инкарнация. Някои казват, че никой не може да бъде обвиняван за ситуацията, в която се намираме, освен 15. Самите ние. Това не трябва да се приема буквално. Помнете, светлата полярност обичат да страдат и да трупат вина върху самите себе си. Пътят, който вашият висш аз е избрал за инкарнацията, която чете настоящия сегмент, е пълен със ситуации, където необходимите преживявания ще бъдат преживени. Ще се окажете. Както в позитивни, така и в негативни ситуации, които ви дават възможност да преживеете и трупате опит и да израснете с цел да скъсате главните и второстепенни вериги от преживявания. Вашите вериги от преживявания са ключът към вашите преживявания. Това не означава, че всеки, който взаимодейства с вас и всички ситуации, в които се окажете, са ваше творение. Съществуват и произволни ситуации, които могат да се окажат просветляващи за вас, в зависимост от вашия напредък.
Например, когато бях в Мексико, след мен тръгнаха две тинейджърчета, които се опитваха да ми продадат наркотици. Продължих да вървя и просто казах «не». След няколко такива «не» те попитаха какво не ти е наред. Това стана няколко години преди да науча за съществуването на Монро. За мен това беше произволно събитие, ако бях наркоман, то щеше да е събитие част от верига от преживявания. Друг пример, когато работите с други хора, възможно е да работите с добри хора, с любимци, задници, кучки и други подобни. Не вие сте отговорни за това, че те са там. Те не са ваши отражения, съвсем друго е обаче, ако решите да завържете връзка с някой от тях в извънработно време. Тогава вече работите на лично ниво и трябва да гледате на тези хора по различен начин. Определено не аз съм отговорен за тези буклуци по каменистия път, който виждам в живота. Както казах, гадости се случват. Това е част от живота на тази планета с едновременни инкарнации, където сте обградени от хора, които са далеч от вашето ниво на напредък. Голяма част от конфликтите идват от ниските нива, които се сблъскват със средните, които гледат от високо на напредналите, които несправедливо изискват от много напредналите и събудените финални инкарнации да угаждат на всяко тяхно желание. Това е част от едновременния път. Никога не трябва да чувствате вина за начина, по който стоят нещата. Ако някой ви внушава обратното, трябва да го заобиколите и да го отминете. Накрая те ще напреднат по своя път и ще преодолеят това. Те се стремят да се прилепят към другите и са психични вампири, които теглят от вашата енергия. Кажете им да си гледат работата, ако го направите, те ще започнат да ви вменяват вина и да хленчат истинат, а накрая ще ви прикачат етикета тъмен. Това е едно от ядрените оръжия в арсенала на светлите. Ако ви нарекат така, усмихнете им се и си дайте сметка, че сте напреднали и сте се запътили към своя инянг баланс, защото се съпротивлявате на конформността. Това е добре за вас. Конфликти на средно напредналите нива 20 май 2003. Може би най-големите конфликти между тялото и духа се преживяват по време на средно напредналите нива на напредък. Желанието на духа да скъса повече и позначими вериги от преживявания се сблъсква с неткомандите в тялото, които ти диктуват да се подчиняваш на играта. Когато определени вериги от преживявания бъдат застрашени, всичко това започва да става на висока скорост. При слабо напредналите нива се чувства неудобство по отношение на религиите, но веригите от преживявания, които имат нещо общо с това, са в състояние да се адаптират към нетрадиционните религии вика, New Age вярванията, възторг от извънземните или обожествяване на науката. Причината е, че все още съществува стремеж да отдаваш силата си на някое и друго външно божество. По време на по-късните етапи от средно напредналите нива, духът започва да осъзнава, че има нещо ненаред с всички религии, независимо дали са организирани или не. Така започва конфликтът между тялото и духа по този въпрос. Духът ще победи, но това е груб процес на съзряване. Накрая успехът на духа ще изведе инкарнацията до много напредналите нива. Съществуват множество инкарнационни вериги, които се превръщат в досадни и ограничаващи за инкарнацията в средно напредналите нива. Едно от тези области е религията. Други пък включват, но не се свеждат до сексуалността, семейството наклоне на черта размножаването. 16. Изискванията на обществото, прилепчивостта към полярностите и други ситуации, където отдаваш силата си. Стремежът да възвърнеш силата си започва в по-късните етапи от средно напредналите нива, когато неудобството от веригите от преживявания се превръща в действия с цел да ги скъсаш. По време на много напредналите нива това набира скорост и приключва в събудената финална инкарнация. Много критични ситуации и разклонения по пътя ви възникват докато избирате преживявания, а трябва да избирате такива. Не можете да имате нещата и по двата начина. Появяват се гладък и каменист път. Това дали избирате гладкия или каменистия от тях определя скоростта на вашия напредък. Можете да изберете да не действате, да спрете гладкия път или да се конфронтирате с препятствията каменистия път. Всеки път има свой собствен набор от последици, но изборът на посока е само ваш. Ключът е да вярвате в своя висш аз, а не в своите приятели, семейство, правителство или общество. Всичките са агенти на играта, когато се опитват да ви дръпнат назад. Съобразявай се. Прави каквото казваме. Това е мантрата на играта. За да се освободите и завършите играта, трябва да рискувате да бъдете дръзки и самотни, защото само ако сте дръзки можете да скъсате своите вериги от преживявания. Емоционален огън 2, финалният ключ 27 май 2003. Тук отново ще стане въпрос за композиция 1-4 от диска с Лебедово езеро звезда. Продължавам да дешифрирам композиции от този диск и намирам някои изумителни ключове в музиката. Композиция 1 може да бъде преименувана «Емоционален огън», в нея се съдържа величието на висшия аз ангажиран в творението.
Златната светлина се използва с припламване и блясък и свободно в техните проекти. Има неописуеми светлини и звуци, които придружават съзидателните движения в нея. Тя не е завършена, но дава на онези, които са готови възможност да надзърнат в творението посредством емоционалния огън. Според мен това беше спиращо дъха. Композиции 2 и 3 имат сегменти от общуването на висшите аз помежду си. Това е още по-очевидно в композиция 13, когато това общуване се излива с ентусиазъм от страна на висшите аз, когато споделят какво са открили в своите преживявания. Нищо безстрастно няма в това, когато висшите аз, особено завършващите трета плътност и онези, които са близо до завършването, общуват помежду си. Те наистина имат много за споделяне, защото всеки висш аз е избрал път уникален за неговото желание да се учи от преживяванията в трета плътност и последователни, което е по-важно, едновременни пътища. Говорил съм за времевата връзка и композиция 14, там е представено как събудената финална инкарнация след приключване на инкарнацията и кратко се завръща във висшия аз и е готова да се придвижи напред. Ча 14 съдържа емоцията и блясъка на енергията, включена в свикването на останалите едновременни инкарнации на този висш аз. В моя случай те са над 1600 едновременни инкарнации. Това е енергиен импулс, който финалната използва, за да активира времевата връзка. Тонът на емоционалния огън наклона на черта цветовата последователност незабавно казва на духовното продължение на висшия аз, че е време да се завърне. Този момент съвпада с плана на висшия аз. Спомнете си, вашият висш аз, т.е. вие, определя времето на смъртта наклона на черта за минаването на инкарнациите, за онези инкарнации в астрала, които събират други впечатления след като тялото умре. Този импулс е финалният ключ, който събудената финална инкарнация предава и когато бъде получен, всяка инкарнация незабавно си спомня коя е маските на физическата инкарнация и играта вече не ги обвързват. Те са завършили трета плътност и събудената финална инкарнация е излязла от играта. Време е отново да си цялостен и да обработиш информацията събрана в течение на хилядолетия инкарнационни преживявания в трета плътност. Време е да се придвижиш към следващото ниво за нови и далеч по-експанзивни различни преживявания. Време е за много радост за този висш аз. Независимо дали сте схванали този материал, вашите понапреднали инкарнации ще извлекат огромна полза от него. Краят на играта е, информацията ще бъде много полезна особено. 7/10. За финалните и много напредналите инкарнации. Сенищата на тялото и дух, 6 юни 2003. При вашите астрални преживявания, докато спите, се случват събития, в които вие активно участвате, сънувате и неща, които са нещо като преглед на вашия живот. Тук ще разгледам един тип сънища – сънищата на физическото тяло. Нашите физически тела са живи, всяка клетка е жива и функционира като единица. Вашият висш аз обгръща физическото тяло и му дава живот. Без оживяващия дух новороденото е мъртвородено. Вашето тяло сънува и понякога вие си спомняте тези сънища. В тези сънища вие сте наблюдател. В тях можете да научите неща за своето физическо тяло. В съня вашето тяло разкрива себе си във вида, в който изглеждате физически. Когато наблюдавате това в съня си, вие наблюдавате нещо, което има вид да е вас. Сънищата на физическото тяло се центрират около сгради или къщи. Къщите представляват физическите тела. Сън вътре в къща или сграда показва събития, свързани с вашето физическо аз, а не с вашето духовно аз. Когато извършвам дейности в астрала, аз се контролирам и се държа почти по същия начин, по който се държа, когато съм буден. Не се плаша в астрала. Събудената финална инкарнация никога не се бои. Снощи сънувах сън на физическото тяло. Бях в къща, предната врата беше открехната няколко инча, а навън беше пълен мрак. Нещо се опитваше да влезе. Наблюдавах как нещо, което изглеждаше като мен, изтичва и се опитва да я затвори. Вратата обаче не се затваряше, това ме накара, докато наблюдавам, да започна да се страхувам, телесен режим, от това, което се опитваше да влезе. Беше трудно, но това аз, чието ръце бяха на вратата и се опитваха да я затворят, накрая успя да помогне, но много трудно. Щом молбата за помощ беше изречена, аз, истинският аз, затворих вратата, като изпратих златна светлина да обгърне тялото, чието ръце бяха на вратата. След като се намесих, вратата се затвори незабавно. За мен този сън беше интересен. Знам, че това аз, което съм, не би се страхувало, ако това бях аз, щях да съм излязъл и сритал със златна светлина нечий астрален задник. Разбирам, че тялото вече е научило, че аз контролирам необходимите сегменти от моето физическо тяло, за да изляза от играта. Физическото ми тяло имаше нужда да знае това.
Затова ме помоли за помощ, като с това разбра кой контролира нещата, не някое външно въображаемо или извънземно божество, а същество, което е алфата и омегата на инкарнацията на висшия аз, събудената финална инкарнация, другата сила, която отговаря за него. Докато физическото тяло съдържа все още непокътнати вериги от преживявания, то не може да осъзнае това. Едва на много напреднал етап инкарнацията се ангажира в сблъсък с волята на физическото тяло. В тези вътрешни битки са активирани всички самозащити. Накрая духът печели и съответните вериги от преживявания свършват. Това са интересни времена за инкарниращия се дух. Макар че днес на Земята има сравнително малко събудени финални инкарнации, в материалите на матрицата има много неща, които ще са от полза и за другите инкарнации. Когато анализирате сънищата си, имайте предвид и написаното тук. Фразата «Животът е свещен» и идентифицирането с тялото 13 юни 2003. Казвате «Животът е свещен», откъде произлиза това мислене, свързано с идентифицирането с тялото. Чували сме фразата от светлите. Това е една от техните мантри. Всъщност, няма нищо свещено във връзка с живота. Животът е средство за висшия аз, чрез което той да участва в играта ни повече ни по-малко. Даже висшите аз не се считат за свещени, тогава откъде е тази фраза? В миналото, след множество опити, извънземните генетици създали от тогавашните земни хора днешните хора и вложили в телата им ден командите, които според тях щели да послужат най-добре на техните цели да си създадат роби. Една от веригите от преживявания. 18. Които вече сме обсъждали, е животът е свещен. Тя съществува с цел да ни попречи да узнаем кои наистина сме. Защо тези генетици са направили това? Защото земните хора били създадени от техните богове, за да разработват планетата за тях и да им служат за храна, когато това е необходимо. Откакто земните хора са собственост за извънземните, те се превръщат в резервирани за тях. От тук и фразата «свещени за извънземните». Основният довод на Орион на срещите на Галактическия съвет е «Ние създадохме човеците». Идеята е, че ако се месите в собствеността на Орион, вие ги предизвиквате все едно да убиете Елен в Кралската гора и да трябва да преодолеете последиците от това. След това чувате, че Бог ще ви накаже и че това е грях. Превод, извънземният господар ще ви даде да се разберете, задето не му се подчинявате. Мантрата «Животът е свещен» напомня за и усилва веригата от преживявания. Въпреки това, земните хора се бият и прилагат насилие към тази верига от преживявания. Американското правителство говори много за свобода, но не би се поколебало да убие хиляди, за да наложи със сила своите вярвания на света. Орион също не биха се поколебали да убиват, независимо по каква причина. Често по телевизията слушате за убити жени и деца, рядко за убити мъже, наклонена черта, друг начин на Орион да изтъкват превъзходството на жените, наклонена черта. Всъщност смъртта на каквото и да било е просто още едно преживяване. Хората умират, биват взривявани или премахвани по друг начин е и висшите аз нямат ограничения относно броя на инкарнациите. Има висши аз, които искат различни видове смърт и този тип действия е един от начините, по които те си осигуряват това. Целият рев и флипане се свеждат до смъртта на тялото и до това, че имаш само един живот като тази личност. Няма значение какво иска тялото. Без висшия аз тази черупка изобщо не би била одухотворена. Когато висшият аз напусне, то умира, но всички преживявания, спечелени в тази черупка, ще живеят вечно, заради висшия аз. Ако тези, които хленчат и плачат, защото животът е свещен, наистина вярваха в това. Нямаше да има войни, понеже никой земен никога не би наранил друг земен човек, тъй като всички сме свещени. Как не? Ако сте засегнати от този сегмент, това е защото вградените в тялото ви команди реагират на информацията в него. Ако духът ви не е достатъчно напреднал, ще следвате тялото. Случвало се е да казвам на хора, че в някакъв момент може да се наложи да ходим сред мъртви тела. Ахване! Как можеш да говориш такива неща? Ето това е реакция на човек, който се идентифицира с тялото си и се страхува от неговата смърт. Тази тема за мен е интересна, но тя кара много хора да се страхуват в различна степен. Проверете къде сте вие. Лични учители 6/1/7/2003. Златното издание на Матрицата 5 е написано за много напреднали инкарнации от тези, които са под нивата на напредналите, не се очаква да я разбират. Това не пречи на мнозина да си мислят, че казаното не се отнася до тях. Има хора, които наистина имат нужда от лични учители. Те са онези, които питат как да си намеря учител. Щом ви се налага да ми задавате такива въпроси, значи не сте готови за Матрицата 5. Тези хора почти винаги са и привърженици на светлите. Въпросите, на които бих отговарял, са свързани с Матрицата 5, а не с такива, които са свързани с личните ви преживявания, например, защо не мога да си изляза от тялото. Или защо това се случва на мен.
Личните преживявания изискват лични учители, аз не съм такъв. Всеки, който настоява да получи отговори от подобен род, демонстрира, че не разбира написаното в матрицата 5. Ако ми изпращате подобни въпроси, рискувате да блокирам вашия имейл адрес. Има много лични учители, както от светлите, така и от тъмните, но вие трябва да преминете и през двата вида, преди да ги надраснете. Аз съм имал двама светли и двама тъмни учители и ще ви кажа едно, тъмните не излизат напред и не казват, ние сме вълци в овчи кожи. Те не изглеждат като тъмни, изглеждат като светли. Това е природата на тъмните, носят много различни преживявания и гледни точки. 9 на 10. От мястото, на което съм сега, няма да уча никого на тези нива. Не можете просто да пропуснете гимназията и да попаднете направо в колеж. До сега съм се срещнал лично само с двама читатели на Матрицата 5, те са на много напреднали нива. И двама са мъже и искаха по-скоро да споделят преживяванията си, а не да ме питат за това или онова, поканих ги да ми гостуват един уикенд. Средно напредналите учители са онези, които дават консултации срещу пари или под формата на бартер и които си определят хонорара. Много напредналите, които трябва да правят това, си разменят това, което всеки от тях може да предложи. Те са над средно напредналите нива на новаците. Висшите аз си разменят впечатления и знания, така става на висшите нива. Така става при много напредналите, събудените финални инкарнации наклонена черта, които знаят, че са на път да завършат играта. Ако решите да ми пишете, припомнете си този сегмент. Да имате въпрос, свързан с Матрицата 5 е едно, да искате да ми кажете нещо добре, но не очаквайте да давам оценка на преживяванията ви. Това е работа за вашия личен учител. Ако искате да се срещнете с други читатели на Матрицата 5, това означава, че имате какво да споделите. Това е част от процеса на израстване. Идва обаче момент, когато надраствате и това. Ще разберете сами кога. Междувременно, продължавайте да се развивате по своя път със своята собствена скорост. Не се опитвайте да предизвиквате насила напредъка, той не се постига с насилване, той се заработва. Веригите от преживявания, свързани с идентифицирането с тялото, млад и външно красив 6 наклонена черта 1-9 наклонена черта 2003. Най-новата диета за отслабване е на Аткинс. С нея един познат от 140 кг загуби 70. Загуби и няколко зъба. След като свали всичките тези килограми, изглеждаше ужасно. Някои казваха, че прилича на болен от спин. Ей, от тогава той си върна предишните килограми. Но не и зъбите. Пазенето на диети е свързано с идентифицирането с тялото, върви ръка за ръка с веригата от преживявания, свързана с младостта наклонена черта външната красота. Тези вериги от преживявания, които са свързани с тялото, са основани на страха, което е на една крачка от основния страх, страхът от смъртта. Тялото има само една инкарнация. Да, вие ще имате само една инкарнация като Бейн Дженкинс или Бен Охара. Щом умрат, те никога няма да се появят отново. Тялото знае това и се старае да не позволи на духа да се събуди за факта, че от гледна точка на духа това няма значение. Съществува безкраен брой тела налични за всеки виж аз, поради което той не се замисля и не обръща внимание на това. В много страни всичко се центрира около отказа да остарееш. В предишните векове да остарееш с достоинство е означавало нещо. Днес повечето хора отказват да направят това. Боядисват си косите, правят си пластични операции, бият си отровни инжекции, гримират се, всичко това са илюзии и генериран от тялото страх. Защо повечето хора се страхуват от това да бъдат каквито са си? Случвало ми се жени да ми казват, че никога не биха си сложили видеофон, защото не искат другите да ги виждат каквито наистина са. Има хора, които не могат да излязат от къщи без продължително оглеждане в огледалото и специално облекло за работа. Илюзиите се строят върху други илюзии. Всичките се опитват да спрат духа си да напредва и да го подчинят на тялото. Това е нещото, което наистина се опитват да прикрият. Това означава каквито наистина са. Тези дейности са част от веригите от преживявания, свързани с размножаването, вградени в тялото. Веригите от преживявания, свързани с размножаването, са типични за ниските и средни нива на инкарнациите. Но за да напреднете, трябва да преминете отвъд тях. Факт е, че подобни на описаните по-горе стремежи се срещат и в гей обществата, защото веригата от преживявания, свързани с размножаването, действа. Защо актрисите и актьорите смятат, че трябва да изглеждат на 50, когато всъщност са на 70? Нали няма накъде вече да се размножават? Някои ще ви кажат, че това е, за да се чувстват по-добре със себе си, но то всъщност говори за несигурност и силна зависимост от одобрението на останалите. Това е контролът на тялото и е част от техните преживявания. Такива примери са безброй.
Обаче срещате някой, който не се идентифицира с тялото си, той не се прави на млад, не пази диети, не мисли какво ще си помислят другите. Верни на играта, онези от по-ниските нива. 20. Които живеят заради чуждото одобрение, се опитват да им повлияят. Ако това ви се случи, знайте, че сте на прав път. Тези вериги от преживявания, свързани с тялото, са толкова повърхностни. Докато сте на ниските и средни нива наклонена черта дори в различни степени и докато сте на средно напредналите нива наклонена черта, вие се ангажирате с такива дейности в различна степен, като част от вашия набор от преживявания. Когато напреднете, вие ги отхвърляте. Тези, които се боядисват или се обсипват с бижута като римските проститутки или контактюрите, които носят направени от дизайнер туалети, са два от примерите за хора, които се идентифицират с тялото си и които са на средно напреднали нива. Докато ме обучаваха за шаман, научиха, че колкото по-претрупано и разкошно се облича някой, който е заед с окултно обучение, толкова понавътре в тъмния сектор е и се опитва да ви заблуди. Най-много трябва да се внимава с такива хора, трябва да търсите такива, които се обличат. Колкото може по-невзрачно, ако можете да ги намерите. Шаманът, който е скупо гърлици и украси, няма да ви свърши никаква работа, но такива най-лесно се намират. Те искат да ги поставите на пиедестал и да им отдадете силата си. Много са нещата, които се стремят да ви отвличат вниманието към края на играта. Ние сме в този период като едновременно инкарнирали се висши аз. Напредваме бързо към излизането си от играта и отиваме към фантастични нови нива и плътности. А какво ще стане, когато ние напуснем, а някой от последователните реши, че иска да има преживявания като едновременно инкарниращ? Както ние сме в края на играта, така е и земния планетарен дух. Щом си отидем и Земята бъде пречистена, Земята ще бъде недостъпна за играчи от трета плътност. Сега Земята е планетата. За едновременни инкарнации в тази галактика, тя не е първата планета за едновременни инкарнации, нито последната, обаче. Имало и други такива планети преди нея, ще има и много. Такива след нея. Това е част от играта и от напредъка в нея. По някое време всички ние сме били висши аз, напредващи по последователния път. Някога сме работили срещу тези, които са напредвали по своя едновременен път, както извънземните сега правят това спрямо нас. Всичко е част от играта. Ние напредваме със своя собствена скорост. Влечени към висши аз, които мислят като нас. Щом вашият висш аз избере едновременните инкарнации, поне още няколко скачат в кораба заедно с вас. След като съответната група премине в по-високи плътности, играта в трета плътност ще продължи да съществува. Може би други последователни висши аз ще се заразят и ще поискат нещо повече. Това е техният шанс да преминат на едновременния път. Когато това стане, за тях ще се появи нова планета в друга част на галактиката, където да се развиват наклонена черта, играят на едновременни инкарнации и да постигнат каквото могат, за да излязат от играта. Нашата група отдавна ще си е заминала. Може би следващата едновременна планета ще бъде в сектор на светлата полярност на галактиката, така, както сега е в тъмен сектор, както вече знаете. Само защото тук за нас идва краят на играта, това не означава, че идва краят на играта за цялата трета плътност. Не. Точно този край на играта е много далеч по времевата скала, а самото време е илюзия. Значение обаче има нашият край на играта. Вие притежавате ключовете, които са ви нужни, за да скъсате веригите от преживявания и за излезете от играта. Тези ключове не могат да бъдат намерени в друга книга, можете да ги получите обаче от астралното копие на Матрицата 5 в библиотеката на ниво 27. Получих имейли от няколко души, които наистина са получили своето копие по този начин. Вие трябва да се съсредоточите върху своя собствен път и върху обстоятелствата около вашата роля в играта и вашият напредък, свързан с нея. Подробности относно предишните планети. За едновременно инкарниране може и да са ви от полза, ако търсите такива данни, но за сега просто знайте, че не сме алфата или омегата на планетите за едновременно инкарниране. Ще ви кажа все пак само, че сме поблизо до алфата, отколкото до омегата. Познанията, които ви очакват, когато станете готови за тях, са изумителни. Междувременно, продължавайте да правите онова, което трябва да правите в настоящата си инкарнация. Информацията, която трупате докато четете, може да не ви е полезна сега, но се записва и съхранява вечно във вашия висш аз. Помощта, оказвана на планетарния дух, помощта, оказвана от възнесените учители. 21. Играта, 7 октомври 2003. Споменавал съм, че в настоящия период има някои духове, които са избрали да се инкарнират тук отдалеч по висши плътности, за да се опитат да помогнат на Земята поради увреждащите енергии, които заплашват по висшите плътности. Като казвам това, нямам предвид нас, едновременно инкарниращите се, а определени духове, дошли да помогнат на Земята. Става дума за планетарния дух.
Едновременно инкарниращите се висши аз са подпомагани сериозно от проекта Матрицата 5. А на земния планетарен дух му пречат други енергии, които не искат и той да завърши трета плътност. Тези духове не са в човешка форма. Повече по тази тема ще намерите, когато вашият висш аз реши. Истинските възнесени учители са висши аз, завършили играта в трета плътност, освоили баланса, придвижили се отвъд нивото на събудена финална инкарнация и времевата връзка. Има обаче и купища възнесени учители, принадлежащи към полярностите, заинтересовани предимно в това да запазят тези полярности и да заблуждават. Америка, Ирак и инкарнационните пътища 7/16/2/03. Американците нападнаха държава с марионетно правителство, Ирак се управлява от съвета на Ирак, но американците могат да наложат вето на техни решения. Значи американците казват на тяхното правителство какво да прави и какво не. Навремето Германия са били поне искрени в намеренията си, докато сега Америка носи маската на свободата. Пълни глупости. Единствената свобода у нас е свободата да преследват когото и да е или която и да е страна, които не целуват задника на Вашингтон. Говори се за почти ежедневни нападения над окупиралите Ирак войници. Американската пропагандна машина иска да вярваме, че това са някакви недоволни от бившето иракско правителство. Не са. Тези нападения са както онези в Афганистан на бунтовници. Посланието е ясно, чужди окупатори, махайте се. Това са иракски борци за свобода. Да разгледаме следния пример, САЩ са окупирани. Окупаторите си поставят тук тяхно. Марионетно правителство, което да им служи. Чия страна ще подкрепите? Едва ли ще ви хареса? Някакви чужденци да дойдат тук и да ви казват какво да правите. Стила на последователните е да искаш от хората да бъдат като теб и да се съобразяват. Стила на едновременните би било да ги оставиш свободни да си живеят живота, въпреки, че той може да е твърде различен от твоя. Нужни са множество и разнообразни преживявания, а не съобразяване и еднаквост. Искането бъди като нас е влияние, оказвано тук от извънземни и от двете полярности. Така се отричат разнообразието, множеството преживявания и нашите преживявания в играта. Според диктата на играта, Америка налага всичко на сила, бъди като нас. Прави като нас. Тя подготвя предвиденото завръщане на извънземните от Орион, за да наложат на сила пътя на едновременно инкарниращите се в света. Сега в Ирак има партизанско движение срещу нашествениците, нищо чудно, очаквах го. Така е в Афганистан. Краят на играта е и последователните се опитват да сложат ръце на едновременните. Предстои пречистване, но идването му не е достатъчно бързо за мен. Телевизията, електронните въздействия, доверието и краят на играта 7/17/2003. Питат ме дали се оказва влияние върху нас посредством вълни с изключително ниска частота, с вибрации посредством телевизията / компютрите и чрез други подобни източници. За това е писано много в томове 1 и 3 на Матрицата за опитите за контрол посредством химически и електронни средства. / на български, тайни проекти, това, което винаги сте искали да знаете, но е било скривано от вас, издаратрон. Електронен вариант, чрез EMI / MANOLOVAABV, BG/. Поради тези влияния някои стигат до крайности, като тази да не гледат телевизия. Съгласен. 22. Съм, че гледането на сапунени сериали не може да ми даде нищо полезно. Но пък ако искате да гледате телевизия, гледайте. Вашият път е ваш и ако на някой той не му харесва, кажете му да си гледа работата. От телевизията можете да спечелите доста ценни наблюдения, повече ще научите от ВС, отколкото от ABC, CBS, NBC и FAX, който е най-лошия. Всичките принадлежат на организации, които са говорители на играта и искат контрол над умовете. Въпреки това, аз гледам някои неща по телевизията. Онези, които не гледат телевизия, не са изложени на вредни влияния, но разполагат и с по-малко информация. Това е техния път. Той е добър за тях. От времето на Атлантида на Земята. Не е имало преки комуникации, това дава големи възможности за учене. В САЩ има много неща, които да подпомагат вашия растеж, както и много капани, свързани с електрониката на над 100 телевизионни станции или с интернет и с забавленията. В зависимост от личното ви ниво, вие можете в една или друга степен да се справите с тях. Носете си винаги едно капсулата, освен когато спите, или се къпете, или правите секс с друг човек. Докато спите си я дръжте до главата. Препоръчвам ви тази капсула, самият аз я нося винаги, тя предпазва от електронната интерференция. Щом чуя електронен тон в едното си ухо, вдигам капсулата нагоре и звукът се изгубва. Тази капсула наистина работи. Повече подробности за нея има в интернет сайта. Стратегическите компютърни игри според мен помагат с това, че се научавате как да се справяте с сложни ситуации или светове.
след като завършите играта и станете възнесен. Учител, ще имате възможност да проявите уменията си и да творите. Има някои компютърни игри, които могат да ви дадат представа за това в малък мащаб. Например, в Master of Orion 3 можете да се научите как се управляват цели планети. Интересни са и Warcraft 3 и Sim. Това не значи, че сега трябва да започнете да ги играете. Това, което е интересно за мен сега, може да не е добро за вас точно сега, следвайте своя път. И накрая за пълното доверие, отнасяйте се с пълно доверие само към своя висш аз, не към другите божества. Не се страхувайте от смъртта, от електронния контрол и тъна. Духът не се страхува от тези неща, защото е продължение на висшия аз. Да, духът на инкарнацията е с блокирана памет, но висшият аз не е и ако трябва ще се намеси пряко, за да предотврати нежелана намеса спрямо вас. Идеалната защита за вас е вярата във вашия висш аз. Ако той ви подтикне да си купите капсулата, носете я. Ако иска преживявания, свързани с електронния контрол и поради това ви накара за забравите да я носите, така да бъде. Вярата в своя висш аз обаче идва с напредъка. Първо трябва да осъзнаете кой е висшия аз. После едно е да го знаете теоретически и интелектуално, а друго да го прилагате на практика. Това може да не стане преди вашите доминантни инкарнации да получат достъп до висшия аз и докато не се срещнат там. Пълното доверие във висшия аз е придобивка за финалната инкарнация. Пълното доверие във висшия аз ще ви помогне да отсеете златните зърна от всичко, което промивате всеки ден, защото то ви осигурява менталния филтър, за да ги отсеете. Само че пълното доверие идва на етапи. Ключ, прединкарнационни оценки на висшия аз 7 наклонена черта 1-8 наклонена черта 2003. Преди едновременно инкарниращият се висш аз реално да се инкарнира на Земята, той наклонена черта тя прави предварителна оценка на цялата времева линия, достъпна за едновременния прозорец. Това включва задълбочено проучване на културите, нивото на технологиите, за да се види кога ще бъде от най-голяма полза да се инкарнира този висш аз така, че да получи желаните от него преживявания. Висшият аз има достъп до всички земни култури във всички времеви периоди, а след това обработва това изумително количество информация доста бързо, за да види в какъв пол да бъде съответната инкарнация, като отчита и редица други фактори. Ако иска женска инкарнация, която да преживее традиционната роля на жена в Америка, значи трябва да пренебрегне възможността за инкарнация през 20 век и по-нагоре. Остават обаче огромен брой от възможности, между които да избира. Какви други преживявания иска висшият аз за тази инкарнация? Женитба, проституция, живот в робство, с деца или без, схващате ли насоката? 23. Висшият аз избира нивото на инкарнацията и времевия период. Различните нива са разхвърлени в различните времеви периоди според плана на висшия аз и при всеки висш аз са различни. Може да имате средно напреднала инкарнация в Атлантида, ниско ниво в Китай в година 600 пръхр, средно ниво в тъмните векове, доминантна инкарнация в Египет по време на управлението на Сет, слабо напреднала в Сеюкско племе през 1543, ниско ниво в САЩ през 1922, средно ниво в Тайланд през 1621, доминантна инкарнация в Нигерия през 863, много напреднала в Гърция по време на Златния век в Атина. Така обработката на информацията от висшия аз продължава и продължава и се решава къде е най-добре да се отиде и какви преживявания е най-добре да бъдат преживени. С оглед на преживяванията къде е най-полезно да се идентифицираща с тялото си инкарнация и къде да си управлявана от духа инкарнация. Крайното решение за висшия аз ще бъде къде да постави своята финална инкарнация. В много отношения най-трудният период е настоящият период на края на играта. В Китай, Бразилия, Намибия или Корея да бъде. Какво трябва да свърши тази инкарнация и в какво окръжение? Дали Япония ще и кратко предложи необходимото? Или Перу и Монголия? Кой времеви период ще е най-добър за финалната инкарнация? Може би в Мексико през 1300 ще бъде далеч по-благоприятно, отколкото в България звезда България Бел Прев през 1942. Всичко това се обработва от висшия аз преди да се вземе решение. Тук става дума за случая, в който висшия аз реши да влезе в играта като едновременен играч. Количеството на обработена информация зашеметява всеки, докато все още е инкарниран. Това ме навежда на мисълта да споделя с вас още нещо, тъй като настъпи времето за това. Цялостният контрол на тази духовна проекция на висшия аз остава на отделния висш аз, който функционира според приетите правила на играта. Количеството присъствие на висшия аз определя дали инкарнацията да бъде от ниско, средно или напреднало ниво, или от някое от поднивата в рамките на всяко от основните три. Колкото е по-силно присъствието на висшия аз, толкова понапреднала е инкарнацията. Финалната инкарнация, щом веднъж бъде събудена, има най-голямото количество от присъствие на висшия аз, докато е в играта, въз основа на правилата на играта.
Тази информация не е бива разкривана досега. Ако не сте прочели първия том на Матрицата поне веднъж, тя няма да ви говори нищо. Това е основен ключ, който се чакаше и който не би могъл да бъде оповестен в глобален мащаб в никой друг времеви период по време на земната версия на играта. Това е нещо, което някои много напреднали инкарнации очакваха да чуят наклонена черта прочетат, докато са инкарнирани. Спускането на този сегмент в книгата и сайта беше изпълнено още едно обещание. Идентифициране с тялото по време на края на играта 7 наклонена черта 21 наклонена черта 2003. Степента на идентифициране с тялото през цялото време на периода на края на играта е висока, особено в Америка. Много хора следват стриктно модните тенденции, което е силно показателно за идентифициране с тялото. Изгряващият знак на държавата определя мнението на населението на съответната страна в Америка. Това определя знакът близнаци, типично за него е следването на капризите на модата. Отчасти това е причината Америка да бъде толкова консуматорска страна. Това са хора, които превеждат нуждата на духа от промяна като подтик да си сменяват гардероба при всеки каприз на Madison Avenue. Когато сериозно се интересуваш какво си мислят другите за това как се обличаш и как пасваш на младежките идоли, това е наистина идентифициране с тялото. Онези, които все още се борят с подобни вериги от преживявания, не са управлявани от духа, те искат да са част от стадото. Ако искаш хората да те приемат, трябва да се обличаш, ядеш и живееш както се иска от теб. Ако живеете по стандартите на другите, обаче вие прегръщате. Конформизма за сметка на индивидуалността. Коренът на маните да се правиш на млад, това е страхът на тялото от смъртта, която ще настъпи, независимо от това какво правиш и как се опитваш да я скриеш. Що се отнася до мен, аз обичам удобното облекло. Не съм слагал костюм от 1981 и няма и да сложа. Всички тези пристягащи дрехи. Колегите ми казваха, изглеждаш толкова добре в костюм. 24. Наклонена черта контрол от страна на стадото и опит за влияние наклонена черта. Казах им, че ако харесват костюма, могат да го облекат на стола ми, но ако харесват мен, ще трябва да ме харесват такъв, какъвто аз харесвам себе си. Аз се обличам не за другите, а за себе си и нося това, в което се чувствам удобно. Проблем, реакция, решение 7 наклонена черта 22 наклонена черта 2003. Дейвид Айк разкрива много добре този проблем. Играта използва тези неща, особено към края си, за да контролира обществеността. В Босна това бяха кадрите на хора, които бягат от своите родни градове и кадри на купчини мъртви тела. В Ирак беше убиват хора и още по-големи купчини тела. Сега в Либерия, която е в гражданска война от години, всичко се повтаря. Тук мъртво тяло, там мъртво тяло, навсякъде мъртви тела. Ако не е в интерес на играта, рядко ще чуете да се споменава нещо за тази страна. Същото важи и за Босна и Ирак. Във вестниците се тиражират вести за бомбардировки и мъртви либерийци, скупчени през американското посолство и молби към Америка за помощ. Всъщност американците настояват да изпратят войскови части в Либерия и се опитват да заблудят американците и да ги накарат да си мислят, че други искат това. От цяла вечност снимки на мъртви тела и нещастни хора се използват за манипулиране на хората. Разчита се на породената от идентифицирането с тялото реакция да се направи нещо за мъртвите хора. Духовно напредналите, които са много напреднали и финални инкарнации, знаят за какво става дума. Ама умирали е и всичко това е само играта, а вие не сте своето тяло. Само че онези, които се идентифицират с телата си, вярват, че със своите тела те са духовно неми. И вярват, че животът е свещен. Налице са всички елементи за ситуацията, проблем, реакция, решение. Гражданската война и вътрешно-държавните проблеми не са световен проблем. Прекратяването на едновремешни конфликти само удължава процеса. Те трябва да бъдат разрешени вътре в самите себе си. Оставете ги да се бият и да преживяват това, което са решили. В такива случаи на гражданска война и двете страни искат да се бият. Това са си техни преживявания и техен избор. Намесата ги лишава от преживяванията, по своята си природа тя е характерна за последователно инкарниращите се и отрича преживяванията. Разбира се, когато става дума за чужда и външна намеса, е съвсем друг въпрос. Затова, когато САЩ нападна Ирак, започнаха действия на партизаните с цел да се изгони натръпника и хората да се върнат към своето ежедневие. Оставете либерийците наклонена черта, повечето от тях са любимци наклонена черта да си продължават гражданската война. Оставете ги сами да решат вътрешните си дела. Същото важи за всяка друга част от света. Освен в случаите, когато не това е планът, когато това е в противоречие на плана на последователно инкарниращите за Земята и за отричането и кратко като планета, на която да има последователно инкарниращи се. След Либерия, ситуацията проблем-реакция-решение ще бъде създадена другаде. Къде ще бъде следващото място?
Въздействие от страна на астралните същности във връзка с матрицата 5-7 наклонена черта 3-0 наклонена черта 2003. Знаех, че това ще се случи поради съдържанието на материалите от матрицата 5 и предназначението и кратко във връзка с края на играта. Знаех, че някои хора ще бъдат лесно манипулирани от определени астрални същности, за да се противопоставят или изкривят материалите на матрицата. За щастие, съществуват мнозина читатели на тази книга, които са наясно и могат да разберат за какво става дума, когато се случи такова нещо. Направен е австралийски сайт, в който материалите от матрицата 5 се тълкуват и представят погрешно. Авторът на сайта се е обявил за финална инкарнация, която може да излекува онези, които са в обсега на аурата му. Искат хората да им задават въпроси и твърдят, че в даваните от тях отговори имало ключове за техния напредък. Авторът на този сайт не е упълномощен от мен да прави това, не е финална инкарнация и се опитва, съзнателно или не, да сложи не ключове, а ключалки за онези, които се стараят да. 25. Напреднат. Той иска неговите последователи да се къпят в неговия блясък. Дори само това трябва да ви говори достатъчно. Той е манипулиран от определени астрални същности, които са сериозно обезпокоени от съществуването на матрицата 5. Те искат да отвлекат вниманието на търсещите и да им попречи да използват ключовете дадени в нея, за да излязат от играта. Те смесват истината с чисти лъжи. Освен това въпросният сайт прославя употребата на наркотици и някои други астрални капани и работи за играта. Целта на матрицата 5 е да ви помогне за индивидуално излизане от играта. Няма нужда да казвам изрично, че всеки може да пише каквото си иска, но без да се прави, че притежава за това моето одобрение. Освен в случаите, когато дам лично одобрението си за нещо, считайте, че такова изрично одобрение от мен липсва. В матрицата 5 аз споменавам за желанието на напредналите инкарнации, освен когато специални причини налагат обратното да стоят в сянка от вниманието на обществеността. Този проект матрицата 5 е уникален за едновременните инкарнации на Земята. Затова за желаещите да бъдат събудени финални инкарнации е по-добре да се задоволят с мястото, на което се намират и да не се опитват да се правят на това, което не са. Проектът е предвиден за самостоятелен и индивидуален напредък, а не като религия, която да има нужда от последователи. Аз споделям с вас своите преживявания и впечатления и искам от вас вие да откриете своите такива, а не да ме издигате на пиедестал. Разчитането на себе си, самостоятелното развитие и материалите на матрицата 5 8 октомври 2003. Някои хора, които не искат да поемат отговорността за собственото си развитие и нямат търпение да отдадат на друг силата си, ми изпращат злеобмислени имейли. Един ме пита как да намери паста за зъби, която не съдържа флуорид. Други ми изпращат всякакви адреси на сайтове от интернет и очакват да им дам оценка вместо тях. Ако някой ми задава такива въпроси като този за пастата, трябва да очаква отговор съдържащ вербален удар, ако изобщо получи отговор. Останалите не очаквайте да ходя по адресите, които ми изпращате и да ги коментирам, освен ако не са нещо наистина монументално. Ако не сте сигурни дали да зададете даден въпрос, или не го задавайте. Матрицата 5 е написана единствено и само за доминантни, много напреднали и финални инкарнации. Разбира се, има и много читатели на матрицата, които не влизат изцяло в тези категории. Те ще имат полза от прочитането и кратко, разликата обаче е, че те очакват някой да им каже какво да открият по време на своето пътуване. Отново и отново повтарям, че пътят на всеки е уникален и индивидуален за вашия висш азва. Тази инкарнация. На някои обаче им е трудно да схванат това. Те се страхуват да вземат решения сами, защото ги е страх, че могат да вземат погрешно решение. Такива хора искат някой друг да им казва какво да правят и да взема решенията вместо тях. Има купища светли и тъмни учители, които с удоволствие ще направят това за вас, но това не е нивото, на което аз действам. Докато търсите другите да вземат решенията вместо вас, вие все още имате работа с веригите от преживявания, все още ви се налага да търсите външни божества. Да питате за глобално значими неща е едно, а да питате дали да карам курсовете в Института Монро и да прочета ли тази книга, да изхвърля ли откъщи моята съпруга наклонена черта съпруг наклонена черта партньор, е друго. Ако искате да ходите в института, ходете, ако не искате, не дейте. Ако искате да го изритате откъщи, изритайте го, ако не искате, не дейте. Пет пари не давам. Това е вашият път, не моят. В матрицата се набляга на това да разчитате на себе си и да се развивате сами, трябва да грешите, за да се научите и за да напреднете. Трябва да вземате грешни решения, за да оцените правилните, за вас, решения. Ако никога не вкусите горчивото, няма да оцените сладкото. Тук аз говоря за моите преживявания, наблюдения и открития. Вие трябва да откриете своите и да видите кои неща работят за вас. Разбира се, когато кажа това на някои предимно жени, те започват да ми вменяват вина. Това на мен не ми действа най-много да им блокирам имейлите.
Не мога да си губя времето с такива хора. Нервира ме, когато ме питат нещо и им отговоря, че не съм техен личен учител и те ми кажат, че такъв не им и трябва, но продължават да ми задават въпроси, свързани с личното им развитие. 26. Други ми задават въпрос, но когато им отговоря по стандартния начин, се усещат, изхващат и се научават. Такива хора напредват и се учат. Съществото, на което трябва да задавате въпроси, е вашият висш аз. Това се отнася за всички ваши въпроси от типа «Защо?», свързани с вашата индивидуалност. Ще се научите да го правите едва след като пострадате от чужди съвети. Мислете преди да ми задавате въпроси. Аз отговарям само на въпроси, свързани с написаното в матрицата 5. Отговорите на други въпроси зависят от това как ще оценя самия въпрос. За последен път засягам тази тема. Вие ги задавате, защото сте свикнали да отдавате силата си на други. Но помнете, че не можете да излезете от играта, докато не разберете, че отговорите за всички ваши лични въпроси са във вас и че няма. Правилни или погрешни отговори има само различни преживявания. Капанът на самодоволството 8/1-4/2003. Добре. Четете матрицата 5 и установявате, че сте скъсали много от основните вериги от преживявания. Чувствате се добре от напредъка си в тази инкарнация. Чувствате се сигурни от мястото, на което се намирате. Точно тогава се появява капана на самоудовлетворението. Той ви закопава и обрича на бездействие и стагнация. Вече не ви пука какво става по света. Решавате, че понеже е краят на играта, нищо вече няма значение и избирате да пренебрегнете всичко, което става край вас. Това не е добре. Това е неутралитет, който спира прогреса и напредъка. Това е състояние, от което трябва да се пазите. Трябва да излезете от тази ситуация. Вие сте там, където сте, по определена причина. Преодолели сте множество вериги от преживявания. Трябва да наблюдавате как действат другите на своите етапи от развитието си. Наблюдавайте как полярностите манипулират и насилват своите вярвания. Обърнете внимание на взаимодействията в края на играта. Не ги захвърляйте. Те се различават много от преживяванията. Преди играта. Не се заблуждавайте, че сте си изпълнили мисията за настоящата инкарнация, ако наистина бяхте я изпълнили, нямаше да сте тук. Няма значение, че е краят на играта за едновременните инкарнации. Така бихте ограбили себе си от ценните, свързани с наблюдението, преживявания. Не попадайте в капана на самоудовлетворението, казвам ви това, за да можете да го избегнете. Всеки, който твърди, че това няма значение, защото е краят на играта, има високо ниво на самодоволство и фалшиво чувство за превъзходство. Само по себе си това е верига от преживявания. Да не искате да участвате в действията на играта, понеже сте преодолели съответната верига от преживявания, е едно. Да отричате валидността на преживяванията за онези, които все още се борят със своите вериги от преживявания, е друго. Това е надуване и арогантност. Това е верига от преживявания, която се активира на средното ниво на инкарнациите и бива преодолявана към много напредналите нива. За мен е много интересно да задавам на хора с подобни вериги от преживявания. Най-различни въпроси, предимно от типа «Защо, защо правиш това?» «Защо мислиш така?» «Аз знам защо, но искам да знам дали те знаят защо са тук». Понякога това ги кара да се затварят и да не искат да говорят за това. Това е механизма за защита на веригата от преживявания. Тя знае, че имаш за цел духа, който още не е готов, затова се спускат прегради. Могат да ви обявят застранен, неконформист, сплетник и т.н. Това е добре, защото така се учите от тях. Да каталогизирате действията и реакциите им е безценна част от вашата способност да се усъвършенствате като наблюдател. Капанът на самодоволството ще се опита да ви направи бездейни, ще ви подтиква към неутралност и стагнация, но вие трябва да сте в състояние да го разпознаете и прекъснете. Просто трябва да го осъзнаете. Той е нещо, което единствено вие можете да прекъснете, както и останалите вериги от преживявания, свързани с идентифицирането с тялото. Извънземните наклонена черта, жокерите наклонена черта, трудните решения наклонена черта, въпросите в периода на края на играта и матрицата 5/8/1/7/2003. 27. Империята Орион възнамерява да се върне на Земята с масивна демонстрация на сила и мощ. Какво мислите, че ще направите вие? Една или повече извънземни групи са дошли на Земята и казват, че искат да спасят земните хора от Орион или от големите катаклизми. Какво мислите, че бихте направили? Това са някои от жокерите, които е възможно да се разиграят в края на играта. Имате вече голяма част от информацията, която ви е необходима, за да можете да вземете решенията, които ще трябва да вземете в края на играта. Ако извънземна група дойде да ни спаси, ще отидете ли с тях или ще останете тук? Ако Орион успее да установи открито управление над Земята,
Как ще се отрази това на мнението ви за галактиката, Земята и пътя на вашия висш аз за настоящата инкарнация? Ако научите, че след 3 дни Земята ще бъде ударена от метеор, или че ще се случи глобален катаклизъм, какво ще направите? Вашето настоящо ниво на духовен напредък и веригите ви от преживявания ще повлияят на вашето решение. Помнете, че не можете да промените нито едно събитие от поредицата събития, които сте избрали да ви се случат още преди да влезете в настоящата си инкарнация. Нито едно събитие от пътя на вашия висш аз не може да бъде променено от никакво външно събитие, включително и от друг висш аз. Ако сте прочели първия том на Матрицата само веднъж, значи не сте извлекли всичко от онова, което е безценно за вас. Матрицата 5 се разкрива на нива, според вашето ниво на напредък. На еднократното и кратко прочитане е минимумът, който ви е необходим, за да излезете от играта и да се върнете към своя висш аз. Прочетете отново, за да съберете още злато от златното издание на Матрицата 5. Емоционалният огън 8/25/2003. Отсветяването с емоционален огън е валидно, докато контролирате емоциите си. Всеки ден виждам хора, които се оставят емоциите им да ги контролират. Казват куп обидни неща на някого за нещо, което не разбират, и ако този някой им позволи това и се остави да го контролират. Почти всички инкарнации са контролирани от емоциите, това е типично за техния процес на учене. Мнозина се чувстват засегнати от неща, които им се подхвърлят от другите. Според мен, когато емоциите контролират другия човек, по-добре е да се оттеглите, отколкото да навлезете в такава връзка. Когато сте на ниво финална инкарнация, вашият висш аз контролира емоциите ви, а не обратното. Докато сте в играта, не можете да оцените достатъчно стойността на тези емоционални преживявания за вашия висш аз. Но в повисшите плътности именно емоционалния огън става от съществена важност за вас. Ще разберете това, когато станете готови, не преди това. Стъдният менталитет и жертвата /злодея 8/3/0/2003. Член на реалити шоу се оплаква от липсата на честност при някои от участничките в шоуто, като ги нарича кучки и курви. Събеседникът му, обаче, казва /зад гърба му/, той има проблем с жените. Стъдният менталитет на идентифициращите се с тялото си жени им говори, че ако имаш някакъв проблем с една от тях, имаш проблем с цялото стадо крави. Ако събеседникът му не беше контролиран от вложените от Орион команди, щеше да може да каже, че проблемите му с тези жени са валидни и оправдани. Непрекъснато наблюдавам това, ако някой мъж каже нещо против някоя жена, веднага следва реакцията «ти мразиш жените». Това е средство за контрол. Проблемът не е в мъжете, които правят това, което се предполага да прави мъжка инкарнация, избрала едновременния път. Сученето с пръст трябва да се насочи към жените, които позволяват да бъдат ретроманипулирани във връзка с нещо, което е много типично не за едновременните, а за последователните женски инкарнации. Жените, особено в Америка, отговарят на названието «мъжемразки» в периода на края на играта. Това е едно на ръка, но слабите мъже ги оставят да се измъкнат с оскърбления, вместо да признаят, че западните жени са станали като последователните инкарнации по менталитет и са прегърнали методите на Орион в процеса на отричането на едновременния път. Това дава сила на 28. Тъмната полярност и на извънземните. Така те могат да се намесват в сектора на едновременните инкарнации на играта. Ако някоя жена ви лепне етикета «ти мразиш жените», не се оправдавайте и защитавайте, точно това искат те, за да заемат позата на жертви. Други подкатегории на стадния менталитет, щом изразите несъгласие с нещо еврейско или с нещо, което прави Израел, да ви бъде сложена етикета «ти мразиш евреите». Заемат позата на жертви, защото така играят ролята на злодея спрямо другите. Палестинците за израелците сега са като местните американци на времето за европейските нашественици. Щом изразите несъгласие с някой черен, непрекъснато чувате «ти мразиш негрите». Те искат да няма расов подход към тях, но напомнят на всеки го за своята раса. Много са чувствителни, ако някой използва расови термини спрямо тях, но самите те ги използват спрямо другите. Ако не искат да чуват по своя адрес черньо, не бива да използват снежинка или белчо, които имат. Същия ефект върху другите. Същите опити се правят и от южноамериканците, испаноговорещите и дъра групи с сетаден менталитет. Тези, които си играят на жертви и злодеи, обвиняват всички бели за това, което някои западноевропейски страни са правили в миналото. Това също говори за идентифициране с тялото, особено когато като едновременна инкарнация си бил част от тази група. Вие се инкарнирате във всички земни раси и от двата пола много пъти. Въпреки това се оставяте да ви манипулират полярностите и извънземните, които искат единствено да се включите в играта. При повишаването на разделението, нискоастралните същности ликуват.
Те подкрепят тъмната цари истински хаос и общата цел е да бъдете дотолкова заплетени в него, че да отбележите малък или почти никакъв напредък. Тази книга ви дава ключовете, необходими ви за да излезете от играта. Установете контрол над този, който наистина сте, и наблюдавайте. Очаквания и реалност, 9 януари 2003. Финалните инкарнации са най-потайните, те знаят много, но не излизат пред публика, освен ако няма някаква значима цел. Златното издание на Матрицата беше причината за мен, като финална инкарнация, да изляза напред. Това е моят проект за края на играта. Не е необходимо да ме познавате, важен е материалът. Когато книгата излезе, няколко души ми писаха, за да ми кажат, че са финална инкарнация. Знаех, че това не е така, защото каква може да е причината да го казват, дори на мен. Ако трябва да се срещна с друга финална инкарнация по време на края на играта, то няма да е по този начин. Много от тези, които ми пишат, очакват да намерят в мое лице някой от светлите учители и остават разочаровани, когато установят, че това не е така. Събудената финална инкарнация никога не се държи така. Ако прочетете в книгата сегменти, които ви карат да се чувствате некомфортно добре. Това е ефектът, който оказва ключът върху веригите от преживявания. Ако пък сте обсебени от идентифициране с тялото си, значи не сте готови за материалите в тази книга. А ако четете книгата с радост, значи онова, което сте очаквали, е вече в ръцете ви. Има хора, които ме обвиняват, че не съм онова, което те си мислят, че трябва да бъда. Срещнах се с двама читатели. Този уикенд и си прекарахме чудесно, защото те бяха достатъчно напреднали, за да знаят какво да не очакват от мен. Затова, ако имате фиксирани идеи за това в каква кутийка би пъснала събудената финална инкарнация, изхвърляте тази кутийка. Вие се опитвате да поставите ограничения на инкарнация, която е напреднала именно в резултат на това, че се е справила с ограниченията и очакванията на останалите. Ако това ви кара да се чувствате неудобно, значи трябва да останете с хората на вашето ниво и да продължите да напредвате с побавни темпове. Аз не съм тук, за да пъсвам на вашите представи и ограничения. Те означават, че не сте готови. Вашата финална инкарнация е уникална. Всяка финална инкарнация е уникална според плана на съответния висш аз. Точно тази уникалност повишава чувството за самота, когато стигнете до нивата на много напредналите. Това е подготовката за висшите плътности и за събитията, които ви очакват след. 29. Края на играта. Началото на края на играта, равенството и расизма на полярностите, 9 март 2003. Предупреждение, ако се идентифицирате с физическото си тяло, определено не трябва да четете настоящия сегмент, той е за много напреднали и няма да можете да се справите с него. Началото на края на играта и на манипулацията на извънземните с хората са намекнати още в Американската декларация за независимостта, където се казва, че всички са създадени равни. Това важи за планетите с последователно инкарниращите се извънземни. Някои от писалите тази декларация са били свързани тясно с силовата планетарна структура, включително Бенджамин Франклин, един от водачите. Създаването на идеята, която е част от илюзията на САЩ за равенството, е маркирала началото на края на играта, макар че равенството, за което се говори в тази декларация, не е съществувало. Това, че то е било публично признато, обаче, е служило началото на лавината. САЩ са декларирали това още докато са притежавали Роби и са преследвали местните американци. Това равенство е било и все още е илюзия, която е целяла да придвижи Земята към пътя на последователните инкарнации. Онези, които са създали днешната Земя, са създали и вашето физическо тяло. Това са извънземни генетици, създали отделни раси поради специални причини. Една от причините е била неравенство. Черната раса е била за тежка физическа работа, предимно в мините. Останалите за други цели. Впоследствие те са били допълнително модифицирани от други генетични специалисти в древната история. Целта на тези създатели никога не е била равенство и еднаквост. На една планета за едновременни инкарнации, каквато е сега Земята в тази галактика, няма равенство, за да се осигурят максимум преживявания и свобода на изразяването. На други планети равенството е стандарт в много отношения, защото влечугоподобните се считат за равни по статут, когато се сравняват с останалите раси на планетата. При тях управляват женските влечугоподобни. На други планети с последователни инкарнации мъжките и женските са почти равностойни. По способности, но напредват като единица и индивидуалността не се насърчава, освен ако може да бъде приложена към планетата като цяло. На Земята обаче се изисква индивидуален напредък, напредването и кратко автоматически, като едно цяло, не се позволява, тъй като тя не е за последователни инкарнации. Тя е поела по пътя на едновременните инкарнации, след като последната такава планета преди нея е излязла от играта.
Последователните извънземни открили, че нямат нещо особено сериозно за правене тук, докато не започнала играта. Краят на играта сигнализира за началото на излизането от процеса след хиляди години различни преживявания. Когато това, че всички хора са създадени равни, било публично оповестено, то било сигналът, който едновременните висши аз чакали началото на срива на индивидуалността и на търсенето на пътища за излизане от играта, която отивала към края си. Въвеждането на извънземните технологии и равенството на половете били основни части на демонтирането на пътя на едновременните инкарнации на Земята. На Земята не само физическите тела не са еднакви духовете, населяващи тези тела също не. Са еднакви с изключение на инкарнациите на любимци. Фактът, че на Земята има инкарнации на животни в човешки тела също е свързан с края на играта и с намесата на извънземните технологии. Тъй като ние, едновременно инкарниращите се висши аз, се инкарнираме в различни времеви периоди и в нелинейна прогресия, нашите духове в избраните времеви периоди не са еднакви. Една много напреднала инкарнация, която живее в Древна Гърция, не е равна на слабо напреднала инкарнация на друг висш аз, която живее по същото време. При инкарнациите с висш аз това никога не е така. При последователните инкарнации, обаче, то винаги е така те. Завиждат на едновременните инкарнации, но нямат куража за сега да поемат по този път. Радостта на женските инкарнации е да бъдат женски с уникални преживявания различни от мъжките, да участват в различни раси и да имат различни преживявания като следствие от това. По време на края на играта много от тези радости биват премахнати поради навлизането в положение на равенство. Обърнете внимание на това колко много беше отнето в името на равенството и колко бързо планетарните управители се опитват да наложат мнението на една планета, като карат Европа да копира експеримента направен в САЩ. 30. Сега да погледнем расизма от гледна точка на полярностите. Ако имате предразсъдъци относно някоя раса и не харесвате някого само защото принадлежи към тази раса, вие сте расист и имате расистки преживявания. При тъмните предразсъдъците наклонена черта, омразата наклонена черта, нехаресването са насочени към онези, които са от раса различна от вашата. При светлите това нехаресване е към хора от расата, в която сега сте инкарниран. При расизма на тъмните белите мразят черните, а при този на светлите белите мразят бели, черните мразят черни. Много напредналите инкарнации обаче знаят, че участват във всички раси и в различни времеви периоди те не гледат от високо на никоя раса, а гледат на хората като на индивиди независимо от това към коя раса принадлежат тези хора. Най-важната е връзката на дух с дух. Расистите никога не държат сметка за наличието на дух. От създаването на раси от извънземните генни специалисти тук съществува расизъм, при който акцентът се поставя върху самата раса и върху цвета на кожата. Но сам по себе си цветът на кожата не е в основата на расизма, защото човекът от друга раса върви с още много неща, освен цвета на кожата си, физически черти, обичаи и тъна. Ако всичко се свеждаше само до цвета на кожата, белите никога нямаше да ходят да хващат тен. Виждал съм такива, които се имат за бели, но чийто цвят на кожата е потъмен от този на други, които се имат за черни. Мнозина бели американци имат същия цвят на кожата като на северните китайци, но въпреки това азиатците се смятат за жълтата раса. Ама различават се и по очите, и по маниерите, ще кажат някои. За мен разликите са много по-интересни и аз ги харесвам, само че ако очите им не бяха като на азиатци тогава. Цветът на кожата е само претекст. Сравнете индианците и някои индийци, мнозина от тях по цвета на кожата си са потъмни даже от някои черни, обаче поради това не биват класифицирани към черната раса. Когато мормоните забранили да се дава свещенически сан на черните, това се отнасяло само за африканските черни. Изобщо, расизмът е глупаво нещо за много напредналите. Желанието всичко да е равно и еднакво е присъщо на последователните инкарнации, те искат да отстранят разликите и да превърнат Земята в планета на последователни инкарнации. Когато наблюдавате какво става, много важно е да помните това. Расизмът е част от играта, при него се акцентира върху тялото, а наличието на дух се пренебрегва. Щом приключите с веригите си от преживявания свързани с расизма, ще започнете да гледате на хората като на дух. Част от процеса на излизане от и завършване на играта е да откриете манипулациите на играта. Идентифицирането с тялото, което е присъщо за ниските и средни нива на преживявания, ще забавят развитието ви, ако се вкопчите в тях след като стигнете етапа на напреднали, особено ако сте на ниво средно напреднали. Именно завземането на контрола от страна на духа е огромната цел докато сте в играта. Наградата е, че ще надмогнете веригите от преживявания типични за играта, които са толкова досадни. Не забравяйте, че това е вашият път и че сте там, където се предполага да бъдете вие. Промяната може да дойде само отвътре, само от вас, тя не може да бъде наложена отвън и насила.